Глава 5. Концепциите на древните траки относно познанието, мъдростта и пиктографското писмо и тяхната сила за трансформация, за които свидетелстват артефактите от енеолитна градешница. Доколко е важно познанието и какво е значението на мъдростта? Каква е функцията на размишлението и на медитацията за постигане на истинско познание и мъдрост? Тези въпроси изглежда са вълнували хората от най-дълбоката древност и те са ни засвидетелствали своите прозрения чрез пиктографски надписи още при енеолитна градешница. Но, ще кажат някои на нас за какво ни трябва да ги знаем всички тези неща. Това са много древни неща, а ние живеем в модерно време. Изглежда, че и в древността не всички са разбирали смисъла и необходимостта да търсят и научават древните тайни но за тях тракийските жреци и писари при градешница са оставили важно откровение относно тайната сила на предадените им древни знания, и това е особено ясно видно в следните два артефакта. В първия е изобразен мъжки полов орган, фалос, фигура, а 10 фигура. Б-10 – фотография на тракийски артефакт, 10 компютърно обработена фотография на тракийски артефакт, 10 фигура. В 10 фигура. Г-10 Схематична рисунка на тракийски артефакт, 10 стилизиран иероглифен препис на тракийски артефакт, 10 ранно тракийски стил на иероглифния запис, късно египетски стил на иероглифния запис. Но не бързайте да търсите, като някои наши учени-лаици, връзката с полови триъгълници или полови ритуали. Тук такава няма, защото на ума на древния жрец, за разлика от мнозина професори-жреци днес, съвсем не са били закачки с младите студенти и студентки, но нещо неимоверно по-задълбочено и вечностно, нещо, което е заветно и има силата да променя бъдещето, настоящето, а според някои свети предци, дори и миналото. Защото тук става дума за жреческото повеление към посветените, което най-общо казва «Мисли, за да знаеш и знай, за да зачнеш». Тайната тук не е веднага очебийна, но става ясна при анализа на пиктограма, в който се заиграва едновременно с две духовно свързани идеи, изразени за това с един и същ пиктограм. Едната от които означава «оплождам», «праве да зачене», «потомство», с разновидности при «изписването» или а другата означава «мисля, зная», «раждам, мисли, концепции», с разновидности, при изписването съответно, или «тайната, която се разкрива пред очите ни», е, че дори самото мислене, без непременно усилие, автоматически води до придобиване на определени знания, а самото придобито знание, без нарочни непосилни напъвания, вече опложда битието на всеки така, че автоматически ражда плод на своето време. За отбелязване е и фактът, че думата «мисля» – «мислене» се произнася «мет» и «звезда» и «мел» и и ако се прибави представката «па звезда», означаваща «мой», «моята», «моето», се получава думата памет, и звезда, моето мислене, концепции и така нататък, от която почти сигурно произлиза и българската дума памет. И ако някой бърза да каже тук, че той вече знае достатъчно и мисли достатъчно добре, без да има нужда да чете посланията на древните си предци и древните пиктограми на тайното жреческо слово, нека обърне внимание на следващия артефакт от градешница. Фигура А11. Фигура Б11. Фотография на тракийски артефакт 11. Компютърно обработена фотография на тракийски артефакт 11. Звезда в бухарския, древно, египетски, коптски диалект. Фигура. В 11. Фигура. Г. 11. Схематична рисунка на тракийски артефакт 11. Стилизиран иероглифен препис на тракийски артефакт 11. Рано тракийски стил на иероглифния запис, късно египетски стил на иероглифния запис. В него жрецът писар на Тракия е включил друга заигравка на думи, подобна на горната. Тук неговата повеля към посвещаващия се е следната. Сучи пи млякото на духа, но за да разберем кое е млякото на духа, което да пием, е нужно да знаем и фонетиката на думата, която в древно египетския се е запазила като ран звезда което обаче значи още име или, с други думи, пиктографските имена на нещата, отразяващи тяхната дълбока същност и природа, е толкова важна, че всеки, който я изучава, прилича на човек, който суче духовно мляко, чрез което ще израсне до духовна зрялост. Тогава той ще може да мисли и знае като духовно зрял човек. А защо му е това? Ами в предишния тракийски пиктограм вече стана ясно защо, за да може да променя битието чрез съзнанието. Тук е също ценно да се отбележи, че производни на думата суча и кърмя. С произношение ран, звезда са българските думи храна, харан а и храня, харанния. Думата име или също с произношение ран от своя страна дава началото на по-късната дума в българския и други езици – руна. Съзначението – древен пиктографски знак. С други думи, чрез по-горе описаните сложни и дълбоко абстрактни идеограми, древните посветени мъдреци на Тракия заявяват ясно и на висок глас, за пореден път, древната духовна истина, че не битието определя съзнанието, както твърдят материалистите марксисти, но че точно обратното е вярно, а именно, че съзнанието определя битието. Звезда в Бухарския, Древно, Египетски, Коптски, Диалект, глава 6 първичните архетипове, структурни основи на съзнанието и битието. Както вече споделихме с читателя в книга едно от тракийското писмо декодирано, трансцендентната наука постулира, че ролята на наблюдателя и наблюдението във всеки експеримент и творчески акт във Вселената е определяща за състоянието на света, такъв какъвто е. Но както е известно, наблюдението е функция на съзнанието на наблюдателя – и затова той е в фокуса на всички изследвания на трансцендентната наука, като основополагаща теорията за човека. Съвсем естествено, когато говорим за съзнанието, повечето наши съвременници свързват тази тема с предмета на психологията или психиатрията. Те несъмнено се ориентират правилно, защото по-голямата част от своите познания по този въпрос те черпят от изобилствуващите днес на книжния пазар, Множество четива от областта на популярната психология и популярната психиатрия. Затова не е за очудване фактът, че мнозина измежду нашите читатели са добре информирани и за класическите школи на 20 век, въвели принципите на глъбинната и архетипната психология в лицето на Зигмунд Фройд и Карл Густав Юнг. Малцина обаче са запознати с факта, че Фройд и Юнг, както и техните последователи, не са нито първите, нито последните посветили научната си работа на вродените архетипи в човешкото съзнание и тяхното значение за здравословното функциониране на психичните процеси у индивида и обществото. Не само лекарите и психолозите обаче са известни да се занимават с дълбоките несъзнавани процеси, проистичащи в психиката на човека. За физиците, занимаващи се с квантовите явления, проблемите на съзнанието, наблюдението и архетипното мислене с не по-малка важност от математическите формули и строго контролираните експериментални условия, причината за което ще стане ясна малко по-нататък в този дискурс. Един от водещите квантови физици на 20 век, Волфганг Паули, близък сътрудник и личен приятел на Юнг, не само участвува лично в психоаналитичния процес – но и помага на основоположника на аналитичната психология да дефинира немалък брой от архетиповете, проявили се в процеса на анализа. Много преди Паули, обаче, Айзек Нютон и Йохан Кеплер не скриват от света своите интереси в алхимията на архетиповете и издават множество публикации с изследванията си по въпроса в своята творба. Хармоницес Мунди. Кеплер постулира, че в основата на подсъзнателните процеси стои архетипът на триединният Бог, като централен в него е образът на Бога Отец. А Бог Син и Светият Дух еманирали по такъв начин от Него, че техните еманации може ли да се сравнят с включени една в друга сфери около този център на всичко видимо и невидимо. Няма да стигне мястото в тази книга да споменем плеядата от имена на известни учени и философи, Занимаващи се с подобни изследвания и достигнали до подобни заключения, като започнем от наши дни и се върнем назад във времето до най-дълбока древност, но колкото и велики да са заслугите за развитието на трансцендентната наука на всеки един от тях, все пак трябва да признаем първенството на едно име между всичките тези бележити учени и духовни хора, и то е името на най-първия измежду тях който полага още в древността основите на извечната, древна, но и модерна архетипна психология, ако и да не се е наричала тогава така. И това е името на Питагор. Архетипната система на орфическата школа на Питагор е класически пример за теогония, т.е. богопроявление, което означава, че цялата Вселена, творението, е не просто някаква конструкция, изработена от външен за Твореца материал, но е вътрешна за съзнанието и битието на този творец, т.е. творецът сам себе си превъплащава в различни свои хипостази, постепенни нива на приземявания от по-висшето духовно естество до по-земното материално естество. Докато материализира себе си под формата на цялото видимо и невидимо творение в безбройните му форми и измерения. Тук е важно да прозрем най-основния факт, проистичащ от това а именно, че в процеса на тази хипостаза, единият творец, монада равно един, който е извън кое да е измерение, време или пространство, понеже още не ги е създал до този първичен, безмоментен момент, се превъплащава поетапно най-накрая в множествеността, плерома равно множествен, вездесъщ, изпълващия всички и всичко. Апокалипсис на Йоанн 1. 8. Аз съм Алфа и Омега началото и краят, казва Господ Бог, който е и който е бил и който иде всемогъщият. Алфа, както е известно, е първата буква на азбуката, а Омега е последната, затова не случайно и основателят на гематрията Древна наука за връзката между числата и значението на буквите в думите Бел Ред. Питагор дава на Алфа числена стойност. Едно. Най-първата монада. А на Омега – хиляда абсолютната множественост на плеромата. За да се превърне Творецът от един в пълната множественост на всичко, той отдава от своята вътрешност, такава интимна същност от себе, каквато да види като своя идеален огледален образ, вече външен по отношение на неговото собствено виждане, в който да прояви потенциала на своята множественост. Това разделяне на единия на две създава първата диада, диада равно двойка, според орфическата наука, и именно тази диада проявява за първи път, поради породеното движение отвътре навън и последвалото го разделяне концепциите за движение, време и пространство и всичките им принадлежащи свойства и параметри, както и определят единия като само т.е. от мъжки род, а втория от диадата, като плът от неговата плът и кост от неговата кост, или бременна отроба от единия. Съдържаща множествеността на единия. Тази диада в религиите е дефинирана като родителската двойка на цялото творение. Бог Отец и Бог Майка, от които разбира се се ражда Божият Син. И така тримата образуват Божествената троица, толкова добре позната и до днес. И типична както за християнството, така и за орфизма и древната религия наука на мегалитната епоха, и въпреки, че в познатата ни римо-католическа версия на християнството, втората личност на диадата, светият дух е по традиция възприета от мъжки род, личност, тя е дефинирана като дух раждащ живота, което е явно женствена функция. Тук трябва да се отбележи, обаче, че дори в древните мистични традиции на юдаизма и християнството, все пак светият Божий дух е винаги възприеман като майка и навяста, т.е. от женски род. И така се е запазил и езиково, като име от женски род в гностическите и орфически традиции, както и в свещените писания на древната тракийска църква, и в по-късното учение на богомилите, та дори и в тяхното модерно продължение до наши дни. И понеже идеалният модел на света за посветените орфици е бил горепосоченият, за да създадат праведно потомство и божествен ред в света. Подобно на Бога отец, те са взимали за своя невяста плерома от невести. Придържайки се към множествения характер на невястата майка, която е седмочисленият Божий дух, която е и причината много от патриарсите, чието жития са описани в Библията, да са влизали в свещен брачен съюз с плеромна невяста. Състояща се от брои съпруги, достигащи до 7 числото на Божественото съвършенство. В един от описаните случаи обаче този на цар Соломон, един от най-известните посветени в своето време мъдреци, той взима за своя невяста, плерома от почти хиляда съпруги, сякаш в стремежа си да попълни числовата стойност хиляда, която отговаря на Омега, абсолютната плерома, форфическите концепции от най-древни времена. И въпреки, че за някои наши съвременници, това може да звучи като анекдот, древните очевидно са взимали тези неща доста сериозно защото според гръцкия летописец Страбон, Фере 795, Седмо Римско 296. Тракийските орфици, особено както свидетелствува за гетите измежду тях Меандър, не се женели за по-малко от 10 или 11 жени, а някой за 12 или повече, и когато умрял някой, който е имал само 4 или 5 жени, такъв се смятал между тях за безбрачен или неженен колектив с главен редактор. Златозара Гочева, Извори за историята на Тракия и Траките. Том II Римско, Академично издателство, професор Марин Дринов, София 2002. Тук е необходимо да се каже пределно ясно, че в горните случаи не става въпрос за разюздани междуполови отношения или за свободни отношения с множество сексуални партньори, а за семейна институция, в която един съпруг е влизал в свещен брачен съюз с плером на невеста състояща се от определен брой съпруги до живот, и те сформирали заедно с потомството едно цяло голямо семейство, споделящо общо домакинство и съответствуващите за него иерархични семейни отношения, както и обществения статут, съответствуващ за специфичната фамилия, род и племе. За разлика от така наречения многоженство при други общности, като мюсюлмани, мормони и други подобни от по-ново време, в древността при траките взимането на повече от една съпруга не е било продиктувано от нагоните у мъжа, но от законите на милосърдието, тъй като в семейството на тракиеца са приемани за невести след първата съпруга, само самотните, изоставените или осиротелите, вследствие на многобройните войни, водещи до относителната липса на достатъчен брой достойни мъже в обществото, който да съответства на женското население. При това тук е важно да се отбележи, че не мъжът е избирал още съпруги, но самотните и нуждаещите се жени са идвали при уважаван от тях тракиец и са предоставили себе си на неговото решение дали ще ги приеме в семейството си, като се е знаело, че първата съпруга в семейството остава господарка в дома, а останалите приемат статута на по-малки нейни сестри, като по този начин се удовлетворявали изискванията както на закона на милосърдието и любовта, така и на справедливостта. Но стига толкова за религиозната страна на тази орфическа концепция, и нека обърнем по-сериозно внимание на научните изводи и следствия от този древен орфически и питагорейски модел за света. За да ги разберат и най-непредобедените читатели, обаче, е необходимо да бъдат запознати с някои основни страни на така наречения квантови явления, квантум, шмантум или причината за въвеждане принципите на трансцендентната наука за съжаление и днес в този модерен век, за огромното мнозинство от денизени, граждани, ферата на кибернетиката, на планетата Земя, идеята за квантовите явления и квантовата теория в физиката си остава толкова смътна и мъглива, че справо заслужава тяхното красноречиво словесно определение – квантум, шмантум или още по-красноречиво – врели, не кипели. Този жалостен факт заслужава вниманието на научните среди и своевременна поправка на ситуацията, именно защото народното мнозинство, което не подозира важността на последствията за своето ежедневие и битие от квантовите явления, е потопено в тяхната неосъзната повсеместна битова употреба, като се почне от микровълновите уреди, мобилни телефони и палм мини-компютри, да се стигне до последните методи на диагностика в медицината, та дори в психотерапията и мотивационното кондициониране на личността в психологията. А ето какво казва по въпроса известният учен, Джон Уилър, колега на Айнштайн и Нилс Бор, и учител на цяло поколение, водещи физици днес. Може да се окаже, че нашите наблюдения ни правят не просто безучастни свидетели на космическата сцена, но чрез тях ние несъмнено повлияваме на физическата реалност и участвуваме в сътворителния акт на Вселената. Така се превръщаме в творци, създатели, живеещи в една съучастна с нашето съзнание Вселена. За да разберем дълбочината на казаните, по-горе думи, е необходимо да спрем вниманието си на класическия в квантовата физика експеримент, който иллюстрира ключовия принцип в квантовата механика за двойствената същност на светлината. Светлината, както знаем, има двойствена природа. Понякога се проявява като компактни частици фотони, а друг път като вълни при разпространението си в пространството, подобно на ирадиращите вълнички, предизвикани от хвърлено в езерото камъче. В класическия експеримент светлината, поток от фотони, преминава през два успоредни процепа и попада върху фотографски филм, поставен зад процепите. Експериментът може да се провежда в два различни варианта. В първия, с фотонни детектори до всеки от процепите, за да могат да бъдат наблюдавани, регистрирани фотоните при преминаването им през процепите или във втория вариант. Без фотонните детектори, което дава възможност фотоните да преминават през същите процепи, без обаче да бъдат наблюдавани, регистрирани. При първия вариант на експеримента, където фотоните са наблюдавани с детекторите, те се държат естествено и според очакванията. И преминавайки произволно през единия или другия процеп, достигат фотографския филм и оставят върху него съответно две ясни групи, струпвания от светли точки, там където индивидуалните фотони са попадали след преминаване през двата процепа и удряли след това филмовата лента. При втория вариант на експеримента обаче, резултатите са най-меко казано шокиращи, защото когато фотоните не са наблюдавани с детектори, вместо очаквания резултат, Както по-горе, се получава нещо съвсем различно. Те започват да се държат вече не като частици и затова не произвеждат очакваните групи от точки върху фотографския филм. С една дума, те престават да преминават през процепите като частици. Вместо това, на филмовата лента се регистрират алтериращи светли и тъмни ивици, което е типично, само ако фотоните се държат като вълни, които заливат със своите фронтове и двата процепа едновременно и така причиняват коренно различната картина върху филма, въпреки че всичко в постановката на експеримента е същото, с изключение на наблюдателите, детекторите. Положението става още по-интересно, ако за сравнение в експеримента се извършва наблюдение с детектор само на един процеп, тогава всички фотони минават през него и се проявяват на фотографската плака. Ако два процепа са наблюдавани, тогава фотони минават ту през единия, ту през другия процеп, но никога през двата едновременно. А когато нито един от двата процепа не се наблюдава от детектор, тогава частици не преминават през нито единия, а фотоните проявяват само вълновата си природа. Според Джон Уилър, нещата стават още по-вълнуващи, когато се разгледа същият експеримент в космическия му вариант, защото за разлика от класическия вариант, при който от наблюдателя, детектора, Зависи поведението на фотона само в настоящето. В Уилъровия вариант наблюдателят от настоящето влияе на поведението на фотона в миналото. Това би означавало, че определено поведение на един наблюдател в настоящето има потенциала да променя миналото, което е парадокс, защото миналото би трябвало вече да се е окончателно състояло и да не подлежи на промени. В експерименталната постановка на Уилър влиза квазър «Много светла млада далечна галактика» която служи за източник на светлинния сноп от фотони, и две други големи галактики, намиращи се на пътя между квазара и планетата Земя. Да послужат вместо двата процепа от класическия експеримент, тъй като гравитацията от масивни обекти, като галактиките, пречупва светлината, подобно на оптическа леща. Или на тесен процеп, както в описания по-горе експеримент. Ако астрономи от Земята наблюдават квазара, Техните телескопи биха изпълнили ролята на фотонните детектори в експеримента с двата процепа. Когато те насочат телескоп към една от междинните галактики между квазара и Земята, те ще наблюдават фотони от квазара, пречупени от тази галактика процеп. Щом го насочат към другата галактика естествено, ще наблюдават фотони от квазара. Дефлектирани съответно от тази галактика. Ако пък разположат огледала така, че избягват наблюдение на фотоните, идващи от квазара, и дефлектирани от двете галактики, алтерниращи светли и тъмни ивици би трябвало да се проявят на фотографския филм, по подобие на класическия експеримент. Когато фотоните престават да се държат като частици, а проявяват своята вълнова природа. Тук обаче идеята става наистина много странна защото квазарът се намира на огромно разстояние от Земята и фотонът, който астрономите биха регистрирали днес и който променя в зависимост от наблюдателя, детектора. Пътя през пътя през коя от двете, или нито една от двете, галактики да премине, дефлектира, трябва вече да е започнал това свое пътешествие със скоростта на светлината преди много милиони години, за да е достигнал до Земята и станал видим през Земния телескоп днес. Това означава, че чрез начина на своето наблюдение днес, астрономите променят пътя, по който е минал фотонът в далечното минало. Тоест, те днес ретроактивно пресътворяват миналата история на Вселената и в частност на Земята. Разбира се, хитроизмислената постановка от Уилър би произвела само усмивки и скептицизъм, ако не беше вече проверена и доказана в лабораторни условия. През 1984 година физици проведоха точно такъв експеримент в Университета Мериленд, САЩ и демонстрираха с помощта на светлинен източник и система от огледала подсигуряващи различни пътища за движение на фотоните. Че фотоните нямат още окончателен избран път, по който да минат до момента, когато физиците не извършат окончателно своите наблюдения върху тях. Въпреки, че тези фотони вече са поели своя път от източника през системата Огледала. Който път би трябвало да е за това окончателно фиксиран, но се оказва, че не е, след като действията на физиците, наблюдателите, го повлиява ретроградно пост фактум. Според Джон Уилър, това показва, че ние сме част от една Вселена, която е в постоянен процес на пресътворяване, в която не е само бъдещето, но и миналото е още не състояло се окончателно. И е в момента в процес на сътворение, в което участваме и ние, в ролята си на квантови наблюдатели. Този теоретичен модел става още по-цялостен и обхватен, когато се вземе предвид и постановката на още един блестящ физик, чието име е водещо днес в теоретичната физика Дейвид Дойч, Оксфорд, Великобритания. Квантовата теория е невероятна, казва Дойч тя видимо противоречи на всичко в измерението на физиката на Нютон, дори на Айнштайн. Тя демонстрира, че основните съставки на реалността, като протони, електрони и други субатомни частици, не са твърди или неделими. Те могат да се появяват от нищото и да изчезват отново в нищото, на квантово ниво. Всички обекти стават неопределени и неограничени, като че ли в момента са сътворявани от някакъв неуловим невидим Бог. Всяка частица не заема едно определено място, но съществува и тук и там, и на всяко друго възможно място някъде другаде. Това дава повод на Дойч да постулира модела за мултивселената, т.е. вселена, която съдържа в себе си множество възможни паралелни вселени или измерения в себе си, във всяка от които живее някакъв паралелен, вариант на нашата индивидуална личност, и посредством преминаване от една паралелна вселена в друга, тази личност има потенциал да живее съвсем различни биографични вариации на своя живот. Така също, според него, цялата човешка история също съществува в множество варианти едновременно в различни паралелни измерения. И кой вариант се актуализира, зависи директно от наблюдателите в настоящето, които в тази си роля, волно или неволно, стават в настоящето. И творци на миналото. Именно тези и подобни на тях разсъждения на мнозина от най-добрите умове в модерната теоретична физика дават основание да се погледне на света и явленията в него по един съвсем нов начин, който трансцедира, надминава рамките на конвенционалната класическа наука. И затова е право заслужава по-широкия и всеобхватен термин трансцендентна наука, т.е. наука, която е в състояние да интегрира. Всички досегашни научни теории и постановки, именно защото има качествено нов подход към техния анализ и употреба в живота на всеки човек, като индивидуалност и като част от обществото като цяло. Позицията на виждащия наблюдател, позиция на словесното кондициониране или позиция на словото, което има сила да сътворява. Но ако животът на човека зависи от това как вижда, което стана вече ясно от предшествуващата глава, тогава как може човек така да повлиява на това, как вижда, че съзнателно да променя живота си в положителна насока? Тук е редно да повторим наученото вече до тук, а именно всемогъщия от квантовата физика факт, че резултатът от всяка научна постановка и наблюдение зависи изключително от наблюдателя и изходната му позиция и дефиниция. Значи всяко ново виждане наблюдение зависи от състоянието на наблюдателя в момента на това наблюдение. А от своя страна състоянието на наблюдателя зависи от предшестващата му позиция дефиниция, касаеща обекта на наблюдението. Всяка дефиниция дефиниция от своя страна пък е едно словесно определение т.е. слово. Значи, погледнато в по-широк план, от една страна битието на човека се определя от внесени отвън количествени, материални, трансформации, натрупвания, които могат да водят до качествени промени състояния явления бития. А от друга страна, битието на човека се определя от изнесени отвътре от съзнанието, наблюдателя, дефиниционни, словесни, духовни трансформации, които водят непосредствено до качествени промени, състояния и явления, бития. И докато първите промени отвън се подчиняват на законите на класическата нютонова физика, вторите промени отвътре се подчиняват на законите на квантовата физика а връзката между двете се разкрива пределно ясно от теорията за относителността на Алберт Айнштайн. Тук е мястото да отбележим, че колкото и модерно да е едно такова виждане за света, то не е напълно ново, но е по-скоро едно завръщане, разбира се облечено в научния жаргон на нашето време към едни от най-древните концепции за естеството на заобикалящия ни свят, датиращи от преди няколко хилядолетия П. Е, такива концепции са залегнали в основните постановки на познавателните системи от такава епоха, в която науката е била религия, а религията наука. Това е сакралното време на орфическите тракийски школи, още от епохата на мегалитните храмове и мистерии, последвалите ги египетски пирамидни текстове и ритуали и производните от тях юдеизирани и елинизирани версии на научно-религиозно мислене. Апогей на всичките, които е ранното християнство, в цялото му разнообразие от мистериозен мистицизъм, игностицизъм до доктринален фанатизъм и аскетизъм. В основите на всички тях обаче е залегнал основополагащият краягален принцип – в началото бе словото. И словото беше у Бога, и словото беше Бог. Всичко чрез него стана и без него не е станало нищо от това, което е станало – СВФ е от Йоанн тази позиция на всяка от най-древните религиозно-научни школи е абсолютна и неотменима. Словото има сътворителна, магическа, сила по отношение на битието. Този основен принцип на модерната трансцендентна наука и квантовата физика е и най-древният принцип на науката религия на мегалитната епоха, от която ни делят поне 7 хилядолетия. За първи път обаче този принцип е вече научно дефиниран и разработен, и достига в писмени източници, до нас от Орфическата школа на тракиеца Питагор и неговите последователи. А ето и неговата история в кратце. Според СВ. Климент Александрийски Питагор бил древен мадрец и религиозен реформатор, вдъхновен от Бога пазител и учител на духовната традиция, която идвала от най-древни времена. Питагорейската школа от самото начало функционирала като тайно общество и била заболена в мистерия. Самият Питагор от Самос, пише Климент, бил син на Мнезиархус, според Хипобот. Но Аристоксен в своята книга «Животът на Питагор», както и Аристарх и Теопомп, твърдят, че той произхождал от града Тир на тракофиникийците, което е в съгласие с преобладаващото мнение, че Питагор бил с варварски, вугарски, български, бележка на редактора, происход. Стром. Първо римско 62, 2, 3. Климент счита Питагор за идеалния пример за праведност сред варварите и гърците и одобрява методите за усъвършенствуване, практикувани от него и неговите последователи. Той дава висока оценка за много от изказванията на Питагор, едно от които е особено често повтаряно от учениците му, а именно, че има три вида приятелства. Единият вид възниква между хора, които споделят божественото знание – Вторият се развива в процеса на служение за доброто на себеподобните, а третият при преживяване на общи животински удоволствия. Питагорейските общества се характеризирали с особености и режим в поведението и включвали обща трапеза, храмови мистерии, себевъздържаност и дисциплина, покаяние и обращение, промяна в начина на живот и някои други практики, напомнящи християнския монашески идеал. Какъвто несъмнено е изповядвал и самият Климент. Климент, разбира се, не е единственият междухристиянските мистици, които следват отблизо принципите на Питагорейската научна школа. Такива са и Филон, и мнозина из междухристиянските гностици, за които Питагор представлява идеалният образ за истински гностик, т.е. посветен в божественото познание мъж. Както за тях, така и за платонистите като Порфири и Ямблих той става нарицателно за идеалният интелектуалец и духовник на епохата. И не случайно книгата «Животът на Питагор» е написана по жанрово подобие на християнските евангелия. Но какво по-точно е орфическото учение на Питагор, заимствовано от древните тракийски и египетски храмове, в тайните мистерии и науки, на които се знае, че е бил посветен известният тракийски мъдрец. Днес представите на мнозинството за учението на Питагор са най-меко казано, много далеч от истината, а по-обективно определени, като просто богохулно, игнорентни. Повечето лаици, непознавачи, го свързват най-много с Питагоровата теорема, някои принципи в геометрията и простата начална математика. Най-смешно е, разбира се, твърдението, продължаващо да се мъдри в някои основни учебници в училищата и до днес, че Питагорейството представило всички неща като направени от купчени числа, т.е. че атомите за Питагор – и питагорейците са числата и цифрите. И за да подчертаят маниакалността на тези схващания, класическите учебникари дават за иллюстрация една рисунка на прасенце, в която штрихите се състоят от множество цифри. Наистина, колко смешно и глуповато е едно такова представене на нещата, но то не се отнася до действителните представи на питагорейската школа в науката, а за представите на непосветените на Питагорейци относно нея и учението на Питагор. За да разберем истинската същност на орфическото учение на Питагор, е необходимо да обърнем внимание на факта, че той дефинирал творческите научни постановки като теореми и разделял всички търсещи познание и мъдрост мъже на две категории – акузматици, слушатели – начинаещи и математици – посветени – знаещи. Преди да си кажете «Ах, да, ясно, чуйте следното. Нито думата теорема, нито думата математик са означавали в епохата на Питагор това, което им е залепило като дефиниция нашето модерно ново време, защото думата теорема означава в своя точен оригинален превод. Бог слово, божествено слово, имащо сила да сътворява. А думата маат и мат ик означава виждащ маат човек, а акус маат ик Съответно, чуващ маят човек като мъд е древният принцип, който трако египетските мистерии дефинират като истина, реалност, видимо слово, законът на природата и така нататък. За Питагор, който е известен с откритото си заявление, че цялото му учение е заключено и се извежда в своята пълнота от иероглифното писмо, тези термини означават, че съществува такова слово което за разлика от ежедневното употребявано от всички човеци Слово е Теорема, т.е. Божествено Слово, Божествен език, и че това Слово е с такова естество, че може да бъде познавало от всеки, който тръгне по пътя на съвършеното познание, но едни могат само да го чуват и те са в началото на обучението си, докато други достигат такава степен на посвещение и познание, че добиват способността да виждат това Слово. И те са напредналите в своето обучение. Това въвежда правилното разбиране, което е силно застъпено и при по-късните представители на орфизма и трансцендентното направление в науката, че природата на словото, също както и същността на светлината, е двойствена вълнова, съответстваща на звуково изговореното и чуваемо слово, и такава на видими частици фотони съответствуваща на образно проявеното и видимо Слово. Първото е известно от литературата в древността като Алфа Слово или Остата Божия, а второто като Омега Слово или Окото Божие. Не случайно и в Древния Апокалипс, написан от Христовия ученик Йоан Фефес в голяма Тракия, Божието Слово заявява: Аз съм Алфа и Омега началото и краят, който е и който е бил и който и иде. Именно за това Питагор открито заявява, че цялата пълнота на божественото познание е скрита в и се извежда от езика на иероглифите, който според него е самият език на Бога и е съществувал много преди Тракия или Египет, още от създанието на света. За Питагор този е език, който притежава скрити сътворителни възможности, защото се пише и изговаря по начин, по който в него се проявяват едновременно и изговоримата и видимата съставки на предначалното слово. И наистина, характерно е за иероглифните думи, че техните букви и звуци не съдържат само обичайните за другите езици знаци, определящи начина на изговаряне, но също и образни знаци, идеограми, определящи начина на визуално възприятие. Нещо повече, всеки от основните звуци на речта в него е не само произносителен знак, но и архетипен образен символ с важно първично значение, което определя неговото специално място и различна степен на значимост в сравнение с другите звуци. И сякаш за да станат нещата още по-сложни и трудни за разбиране за непосветените в тайните му, Питагор въвежда и така наречения принципи на гематрията, с помощта на които той и учениците му твърдят, че е възможен който, и да е акт на сътворение, който биха си пожелали. Любопитно е, разбира се, че терминът Гемаатрея означава буквално земното виждане на Рея или земното проявление на Божия дух. Т.е. Питагор въвежда за първи път наука за това как духовното, вътрешното в съзнанието, да се материализира, сътвори, въплати в земното, материалното, чрез силата на Словото. Глава 7. Концепциите на древните траки за съкралността на Живота на нивото на индивида и общността за същността, на храма и храмовото служене и за заветни отношения и. Кивотът на завета, според находките при култура градешница, Божият храм е моята крепост и защита, пише в заветния текст, изписан върху оброчната плочка от градешница. Божият храм започва обаче от неракотворния храм на сърцето на човека. И това древните траки от градешница са знаели твърде добре. Премъдростта на това свое проникновено знание те са отразили върху глинена фигурка, която е днес на повече от 7000 години и върху която е гравиран иероглифен надпис, изобразяващ човешкото сърце Фигура А12-фигура Б12 Фотография на тракийски артефакт 12 Компютърно обработена фотография на тракийски артефакт 12 Фигура. В 12. Фигура. Г-12. Схематична рисунка на тракийски артефакт 12, стилизиран иероглифен препис на тракийски артефакт 12, ранно-тракийски стил на иероглифния запис, късно-египетски стил на иероглифния запис. Тракийският пиктограм, показан по-горе, не само, че предхожда с хилядолетия своя аналог в Древен Египет, но забележете, че древно-египетският му еквивалент. Фигура. Г-12. Не е така анатомически точен, както тракийския фигура А12 и Б12, тъй като показва схематично само два от магистралните кръвоносни съдове на сърцето, докато тракийският му по-ранен предшественик изобразява всичките четири, което говори за изключителни познания на траките от Енеолита, 5000 гпр на ера в областта на анатомията и медицината, по-високи от тези на много други народи дори от по-късните епохи, иероглифният знак за сърце се произнася Ип, от което най-вероятно произлиза и старата българска дума Лъйпе, любим, а сърце мое. Именно в сърцето си човек се покланя в истина на Бога и принася духовни приноси, като свидетелствува истинно и извършва духовни таинства достойно, в прослава на Великия Божий Син както се изисква и от завета при градешница. Но поклонението към всемогъщия Бог не свършва с храма на сърцето, защото добрите мисли и намерения трябва да намерят въплъщение и в добри дела. А делата се проявяват към ближния, който може да бъде всеки срещнат човек, носещ Божия образ в себе си и към цялата общност, която става Божий свет народ – когато е в заветни отношения с един свет и всемогъщ Бог. Общностите обаче живеят в общи поселения, наречени градове или селища. В древността, когато някой уважаван родов, старейшина, водач, пророк, свещеник или дори династ, е имал широка власт и последование сред една общност, тази общност е създавала едно общо поселение. Заветните, договорни отношения сред членовете на общността Естествено, копирали заветните отношения между водача на тази общност и Неговия Бог. Така този завет е бил утвърждаван сред народа като закон и правила за поведение за всички. И по този начин се е разпростирал от един индивид към цялото общество и се е превърнал в свещен завет между Свещения Бог и Неговия свещен народ. Така възниква концепцията за Божия свет народ и Светия град на неговото присъствие. Точно такова виждане за общността и градът са имали и древните траки при градешница, отразявайки го в следния пиктограм, на който ясно личат четирите кардинални посоки на света, като микропроекция на целия сакрален космос върху сакралното пространство на общността, която живее в него, за да може и светият Бог да обитава де-факто в градовете и земята на Тракия. Фигура, а 13 фигура. Б-13. Фотография на тракийски артефакт. 13. Компютърно обработена фотография на тракийски артефакт. 13. Фигура. В-13. Фигура. Г-13. Схематична рисунка на тракийски артефакт. 13. Стилизиран иероглифен препис на тракийски артефакт. 13. ранно тракийски стил на иероглифния запис. Късно-египетски стил на иероглифния запис. Сигурно вече сте забелязали, че на нашите съвременни географски карти и днес ние все още ползваме същия пиктографски знак иероглифа за град, регистрирано, който нашите достойни предци траките, са ни завещали. Сега вече знаем откъде идва и този важен за нашия модерен век символ, съхранен от народа на траките вече над 7000 години. На български думата бивак временен стан лагер извън града е словосъчетание, вероятно произлязло от древната тракийска дума «би», «бай» равно «до». Страница 99. Траките и техният език. 1977. Значителен брой от тракийските думи, изследвани от професор Владимир Георгиев, в гореспоменатата му публикацията са идентични или сродни по произношение със своите аналози в бухарския, северноегипетски коптски, диалект е в бухарския, северноегипетски коптски диалект, до и звезда, град, които образуват новата дума бивак, до града от горния артефакт, става пределно ясно, че нашите предци древните траки са имали концепцията за организиран град, изразена с горния иероглиф, тук на Балканите, много преди Шумер, считан до сега за люлката на първите организирани градове. И много преди Египет, където същият иероглиф е използван за обозначаване на същото понятие, а да не говорим за Елада и гръцките полиси, които датират от една много-много-много по-късна епоха. От това следва, че не нашите деди са дошли на Балканите и завзели гръцки земи, но точно обратното. Именно древните гърци са сравнително късните заселници тук на наша земя, където нашите предци са вече били автохтонното население Хилядолетия преди тях. Направо смешно е, че редица опоненти на моята теория и откритие по разчитането на тракийското писмо, още с първата си реакция ревнаха, че не можело още в ерата на Енеолита траките да са имали концепции за тракийска територия. Или да са се самоопределили като траки, тираки или потомци на тирас. Защото това било много по-късно име дадено им от гърците, пък и дори в Египет цели две хилядолетия по-късно, все още нямало такива сложни концепции като територия. Така както е изразена в оброчната плочка от градешница, мисля, че за всеки читател би трябвало вече да е станало очевадно, колко нелепи са подобни твърдения на горните опоненти за един народ като траките, който още в енеолита при градешница и тартария регистрира не само данни за свои организирани градове, апостроф завет с божеството, Високо организирана религиозна система и държавници, притежаващи териториална хегемония, забележете, в четирите посоки области на Тракия, според амолета от Тартария. Но показва и ненадминати абстрактни философско-научни концепции и анатомично-медицински познания, не регистрирани никъде другаде по света в тази ранна епоха. Пределно ясно е също, че тези опоненти не разбират факта, че иероглифът, използван за обозначаване на територия, т.е. като територията на Тракия, не представя по-късното разбиране за територия като граница или гранична територия но много по-древната концепция за свещена обиколна територия, която царят жрец е обхождал ежегодно ритуално със свитата си, че терминът е не само съществувал при траките, но е и повлиял на по-късните концепции на самите гърци, е видно от факта, че територия се произнася хора-звезда, хера-4 на бухарския диалект, говорен в района на Делтата в Северен Египет и вероятно също в обширни територии на Тракия и именно оттам произлиза и гръцкия термин «хора» със значението на стратегическа област или административно-териториален район, че гърците са го заимствали от траките, не може да има никакво съмнение, защото е трябвало да се съобразяват при идването си на Балканите, именно с техните териториални предели, които за гърците са били стратегически райони, над които са си поставили за цел да наложат с военна сила властта си. В българския език пък се е запазила думата хоро, като част от ритуалното значение на термина, свързано с обикалянето на участвуващите в ритуала в кръг, и оттам идва и хороигрането. Но четирите кардинални посоки върху пиктограма за град се събират в една централна точка и този свещен център, обединяващ града и неговата общност, за древните е можел да бъде само едно нещо – храмът. И това е така, защото, както вече казахме по-напред, поклонението към всемогъщия Бог не свършва с неръкотворния храм на сърцето, където се принасят духовни приноси, защото добрите мисли и намерения трябва да намерят въплъщение и в добри дела, които съответствуват на материалните приноси. Затова артефактите от култура градешница потвърждават още веднъж завета от оброчната плочка, където се подчертава необходимостта да се построят и материални храмове обиталища на триединния Бог, за да може той да бъде поканен да обитава де-факто в земята на Тракия и където да се принасят нему, както се изисква в заветната плочка от Тартария, също и материални приноси. Именно такава концепция е представена в следния артефакт модел на храм от култура градешница, пишно гравиран с многократно повтарящи се пиктограми за храм и обиталище, идентични с тези от старото царство на Древен Египет от хилядолетия по-късно. Звезда в Бухарския северноегипетски коптски диалект. 2. Кера равно с бълг. Гора, страница 100, траките и техният език, 1977. Значителен брой от тракийските думи, изследвани от професор Владимир Георгиев, в гореспоменатата му публикацията са идентични или сродни по произношение със своите аналози в бухарския, северноегипетски коптски диалект. Фигура а 14, фигура. Б 14 а фигура. Б14-а. Фотография на тракийски артефакт 14, компютърно обработена фотография на тракийски артефакт 14, фигура. В 14А, фигура. Г 14А, схематична рисунка на тракийски артефакт 14, стилизиран иероглифен препис на тракийски артефакт 14, ранно-тракийски стил на иероглифния запис, късно-египетски стил на иероглифния запис. Горният артефакт представлява една керамична котия от изпечена глина, която много напомня едновременно на ковчег или саркофаг, но с много умалени размери и на модел на къщичка, дом или храм. Върху нея се вижда пишна орнаментация, състояща се от повтарящи се пиктограми, най-фрапиращият измежду които, както вече казахме, е иероглифът, който има идентичен египетски аналог от Старото царство и означава храм – Дом на божеството. Което е най-интригуващо, обаче, е произношението на думата храм в бухарския, северноегипетски диалект, което произношение е Орфей, Ерфей. И за това може да се преведе едновременно и като името на праотеца на Тракия, Орфей. И както вече споменахме в глава едно на тази книга, легендарният патриарх на Траките, Орфей, който е световно известен, чрез по-късните класически антични автори като основател на Дионисиевата религия и орфическите мистерии, както и свързаните с тях храмова музика, храмов ритуал и храмово служение, е бил за древните траки това, което библейският Моисей много по-късно става за еврейския народ. Имайки предвид именно тази негова роля на медиатор, посредник на древния завет между Бога и народа му, в нашия случай, тракийския народ. И на всичко свързано с неговата религия и храма му, никак не е чудно, че името на Орфей се превръща също в нарицателно име, означаващо именно думата храм в древния тракийски език, както и в северноегипетския, бухарски диалект, повлиян от него. Виж Г. Ел, тракийският цар цар в Египет, в книга първа на тракийското писмо декодирано. Но освен пиктограмът с името на Орфей храм, върху горния артефакт има още няколко пиктографски знака, един от които е изписан точно около предното отверстие – отговарящо на вратата на храма. Фигура А14 б фигура. Б14б. Фотография на тракийски артефакт. 14 компютърно обработена фотография на тракийски артефакт. 14 фигура. В14б фигура. Г14б. Схематична рисунка на тракийски артефакт. 14 стилизиран иероглифен препис на тракийски артефакт. 14 рано тракийски стил на иероглифния запис, късно египетски стил на иероглифния запис. В египетското иероглифно писмо горният пиктограм означава свещен ковчег, кивот или саркофаг. Най-ранните ковчези, кивоти, намерени в Египет, датират от едно много по-късно време, отколкото артефактите на енеолитна тракия, примерно от преддинастичния период, 3500-3100 г. Перена ера и повечето от тях, точно както тракийските им предшественици, са изработени от глина. Един вид измежду тях е бил продължение на още по-ранните погребални делви и представлявал овален керамичен ковчег, в който се слагало в свито положение тялото. Имало и други видове, направени от дърво, които станали и прототип на всички по-късни късни ковчези и саркофази. Повечето са били съвсем прости котии, без орнаменти, но още от рано в архаичния период са намерени и примери на такива, чието страни са били изработени с дизайна на палацефацаде Апостроф Молтиев, представляващи с формата си дом на покойника. Покривната част е била понякога плоска, но по-често да го видна с централен свод и правоъгълни секции от двете страни. По този начин, дизайнът нарочно е наподобявал сводестия покрив на древно храмово съоръжение, който по-късно станал известен под името Перно от националния храм в Северен Египет при град Буто. Рере 195 287 The Mummy in Ancient Egypt by Salima Ikram and Uidun Dotson 1998 Thames and Hudson LTD London. Но това, което египтолозите, автори на гореспоменатата книга, явно не са знаели, е фактът, че най-първият модел и прототип на горната находка – перно звезда. Не е този намерен в Буто, Първата столица на Египет, а неговият много по-древен предшественик, който разглеждаме в момента, намерен в древния тракийски храм при Енеолитна градешница и изработен повече от 2000 години, преди Буто даже да е съществувал. Ето че с това отново се доказва връзката между древна Тракия и Древен Египет. Повече за този факт и древната столица Буто. Можете да прочетете в книга Минус, едно на тракийското писмо декодирано, страница 32. 37-101 в четирите крайни секции на покрива на нашия ковчег Кивот има четири особено необичайни орнамента на лица на митични същества, които веднага напомнят на подобни ковчези и саркофази с орнаменти на пазители Херовими, са известните образи на богини в лицето на Изис, Нефтис, Нейти Секрет. Типичен пример за такъв свещен ковчег е позлатеното канопично съоръжение на Тутанкамон. Пазено от статуите на четирите богини в четирите кардинални посоки на света. Но нашият кивот от градешница притежава още един отличителен символ, изобразен симетрично от двете страни на входа на модела на храма, който представлява фигура А14-фигура. Б14-фотография на тракийски артефакт 14-компютърно обработена фотография на тракийски артефакт 14-фигура. В 14В фигура. Г 14В. Схематична рисунка на тракийски артефакт 14, стилизиран иероглифен препис на тракийски артефакт 14, ранно-тракийски стил на иероглифния запис, късно-египетски стил на иероглифния запис. Този отличителен тракийски пиктограм, показан по-горе на фигура В 14В, не е типичен за Древния Египет но очевидно представлява комбинация от сключени един в друг пиктограми, които от своя страна са типични египетски иероглифи. Фигура Г. 14 В. Значението на горните египетски иероглифи е както следва. Длан на ръка или просто ръка, глаголът вземам. Мерна единица длан на ръка или просто мярка, мярка, която е дължима, а в случая на десета мярка, част или десет от това следва, че възможната преводна интерпретация на символите, изведена логически от горното, следва да бъде мярка за мярка, вземане-даване, танто за танто или ти на мене, аз на тебе, ръкостискане, сделка, договор, споразумение или даже приятелство или приятелски пакт, за което има и друг типичен египетски иероглиф в следните му вариации. Самият факт, че и ние в 21 век използваме подобен символ, за да изразим идеята за приятелство, сътрудничество, бизнес-сделка или договорни отношения, както е показано на следната иллюстрация, потвърждава още веднъж, че най-точният и близък до оригинала на тракийския пиктограм превод би следвало да бъде именно договор за сделка и или приятелство, т.е. завет, пакт, особено имайки в предвид, че в древността Приятелството, пактовете, сделките, вземане-даване, мярка за мярка и заветните отношения са вървели ръка за ръка. И за да бъде нашият анализ на кивота от градешница пълен, нека да спрем вниманието си на още два основни пиктографски символа, гравирани върху него. Фигура А14Г фигура Б14Г. Фотография на тракийски артефакт 14. Компютърно обработена фотография на тракийски артефакт 14. Фигура. В. 14 Г. Фигура. Г. 14 Г. Схематична рисунка на тракийски артефакт 14, стилизиран иероглифен препис на тракийски артефакт 14, ранно тракийски стил на иероглифния запис, късно египетски стил на иероглифния запис. Иероглифът означава на, давам на. И има фонетично значение в древноегипетския език на звука на, като се чете в случая в една от вариациите на Н, на, на, на Н. Иероглифът или означава единият, единоначалието равно единият Бог, монадата, както стана ясно в миналата глава и се произнася в древноегипетския фонетично УА, УЕТ, сам, страница 102, траките и техният език, 1977. Значителен брой от тракийските думи, изследвани от професор Владимир Георгиев, в гореспоменатата му публикацията са идентични или сродни по произношение със своите аналози в бухарския, северноегипетски коптски диалект. Звезда в бухарския, северноегипетски коптски диалект. Поради по-горните концептуални връзки, мнозина изследователи на иероглифното писмо справо считат, че е твърде вероятно, иероглифът означаващ «Бог» да произхожда от иероглифа или означаващ «Единият», от когото е произлязло всичко. От своя страна думата «Бог», както вече споменахме по-преди, се произнася-произнася «нуте», «нути», «звезда» или «нате» и се състои от коренът «над», «над» в съвременния български язик и «е» – спомагателен глагол «съм». Зел единствено число в съвременния български язик, които образуват словосъчетанието над е на те, със значението на един, който е над всички и всичко, т.е. Всевишен, Всевишния Бог. Сега вече, ние знаем, че върху ковчежето от градешница е представена една уникална комбинация от забележителни пиктографски знаци, които включват думите, фразите, завет, договор на единия Бог, кивот, свещен ковчег и Орфей, храм, но това, което прави артефакта на кивота от градешница, още по-вълнуващ, е фактът, че местонахождението му при неговото археологическо разкриване е в близост до това на другия най-забележителен артефакт от градешница – оброчната, заветна, плочка с името на Орфей, разгледана в глава 1. При справка с архивните данни на музея се оказа, че и двата артефакта са намерени не само в един и същ археологически пласт, на един и същ археологически обект, но нещо повече, те са намерени в един и същ сакрален комплекс, най-вероятно храм. И както може би добре си спомняте, оброчната плоча от градешница представлява плоча на първия завет между Бога и човека записан в световната история. За повече подробност, виж глава 1 – и книга едно на тракийското писмо декодирано. При по-прецизен оглед на горните артефакти и техните размери по детайли, Става видно, че плочката на завета е с такива размери, че влиза точно по мярка във вътрешността на кивота при едно условие. Ако не е била поставена през малкото входно отверстие, врата, през което може да бъде гледана, докосвана, но не и е да бъде изваждана или вкарвана, поради по-тесните му размери в сравнение с нейните габарити. Това означава, че плочката е била депозирана в кивота, преди той да бъде завършен, поради липсата на капак. И това, че е изработен от едно цяло парче глина. С други думи, кивотът е трябвало да бъде завършен и изпичан едва след като готовата плоча на Орфеевия завет е била вече поставена вътре в него. А това от своя страна означава, че самата плоча е била изработена и изпечена, а може би и носена известно време като амулет или ритуален наградник. В определен период преди да бъде положена в кивота. Това дава основание да считаме, че оброчната, заветна, плочка от градешница е с по-стар происход от артефакта на кивота, който вероятно е изготвен специално за нея и по нейните размери, така че тя да може да бъде гледана и докосвана през тясното му отверстие вратичка, но не и да може да бъде извадена, освен ако първо не бъде щупен самият кивот. Като извод от всичко казано по-горе, Можем да заключим следното. Едно сред артефактите от Енеолитна градешница в Тракия, ние открихме, или по-точно преоткрихме, керамична котия е причудлива форма, върху която има повтарящи се декоративно иероглифни знаци, между които такива са значението Орфей. Храм, кивот, ковчег и завет, пакт, договор. Какво друго би могло да бъде това, освен кивот на завета? ковчег на завета. Затова и ние го нарекохме точно така, както го е нарекал и древният писар Жрец, а именно кивотът на Орфеевия завет. Две сред артефактите от енеолитна градешница в Тракия беше декодирана и преведена. По-подробно в книга Първо римско на тракийското писмо декодирано, Плочката на завета, наречена оброчната плочка от градешница, която както става ясно от превода и. Пак в книга Първо римско и в глава едно на този труд – представлява първият завет между Бога и човека, записан в историята. Върху нея също фигурира пиктограмът на Орфей. Тази археологическа находка и кивотът на Орфеевия завет са намерени в близост, в един и същ археологически пласт и в един и същ комплекс с сакрално предназначение. Това доказва, че двата по-горни артефакта са свързани по време, място и контекст. Три причината днес ние да имаме заветната плочка от градешница извън кивота на Орфеевия завет е тази, че в някакъв исторически момент в миналото кивотът е бил счупен. Белези за това се виждат по стените на керамичната му повърхност и в факта, че една от страните му е замазана и без каквито и да е декоративни или пиктографски елементи, за разлика от всички останали, които са пишно гравирани. Това, че счупване е имало, се потвърди, и от прегледа на археолозите специалисти към музея, които установиха, че при реставрацията артефактът е бил слепен от няколко отделни фрагмента. Дали щупването е станало в дълбока древност или в по-модерни времена, може би никога не ще узнаем. Едно е сигурно обаче – кивотът на завета е бил щупен и затова плочката на завета се намира извън него. Това белек ли е, че самият завет с Бога е бил щупен, нарушен, подобно на времето, когато Мойсей изчупил плочите на Божия завет, поради нарушаването на завета от народа, това също може би никога не ще узнаем със сигурност. Едно е сигурно, обаче, и то е, че при енеолитна градешница в Тракия, ние намерихме отново изчезналия кивот на Орфеевия, Орфическия, завет и първата плоча на Орфеевия, Орфическия, завет. И все пак, ще попитат някои, защо тогава на кивота не си пише направо просто и ясно кивотът на Орфеевия завет, а пиктографските символи са представени в такива сложни повтарящи се орнаменти от плетеници и пишно гравирани декорации по стените на целия артефакт. Отговорът може да не е напълно очевиден за мнозина, но за познавачите на предмета, на сакралното калиграфско изписване и енигматичното кодирано записване, които са особено често срещано явление при древните храмови текстове, това е съвсем прозрачен и логичен процес. Причината е в това, че за древните жреци играта със словото под формата на гатанки, плетеници, подобни на мандали, при записа му и изричането на множество концепции е минимален брои думи, пиктограми, е било своеобразно духовно, изкуство и начин да се открие пълният смисъл – на записаното само на посветените последователи, обучени в методиката на съзерцанието и духовното прозрение. Ето как в нашия случай древният писар при градешница е изказал едновременно няколко концепции, възможните вариации на които могат да се представят последния начин – кивотът на Бога или Светият Божий Ковчег. Кивотът на Орфей – храма, Богът на – в Орфей – храма, Богът на кивота или Бог е в кивота. Божият завет е в кивота. Орфеевият, храмовият, завет на Бога, Божият завет с Орфеи на храма. Някои от по-горните изкази са нарочно алогични и противоречиви фрази, изразяващи взаимно изключващи се и объркващи идеи за непосветения, но водещи до важни вътрешни прозрения за посветените следовници, като следните «Кивотът е на Бога, но едновременно Бог е в кивота» и «Бог е в Орфей храма». Кивотът принадлежи на Орфей – но едновременно кивотът е в храма и кивотът е в Бога. Заветът е Орфеев на Орфей, но едновременно това е Божият завет и Бог и Орфей са свързани с завет. Ецетъра, ецетъра, ецетъра. Много добър пример, иллюстриращ подобен литературен стил, използван в класическите религии и на по-късните епохи, е следното калиграфско представяне под формата на плетеница и мандала едновременно на името на Бога и неговата божествена природа, така както са записани в откриващите строфи на арабския Коран. В името на Бога, Всеблагия, Всемилостивия. Арабски Коран, глава 1. 1. Използвайки специална форма и пространствено аранжиране на арабските букви и думите от първите откриващи строфи на Корана, калиграфистът е постигнал такава нарочна импресия – което може да доведе читателя до почти мистично просветление. Повече от 5500 години преди него, тракийският писар от градешница постига подобен ефект при артефакта на кивота, използвайки тракийското свещено пиктографско писмо и така оставя в безценно наследство материалното свидетелство за вечния Орфеев завет между Бога и тракийския народ. Други читатели сигурно биха се зачудили за следното. Как е възможно великият кивот и плочата на Орфеевия завет да са направени от проста глина, след като е известно, че траките са правили изящни златни изделия от най-дълбока древност. Тук е редно да отбележим, че това, което би зарадвало естетически окото на обикновения човек в 21 век, не е идентично с онова, което е вдъхновявало духовния проницателен взор на древния тракийски жрец при енеолитна градешница. Той е познавал много по-добре от нашите съвременници изкуството на сътворението, което е изисквало във всеки сътворителен акт да взимат участие четирите основни силни елемента на света – земя, вода, огън и въздух. Именно изделията от мека глина, земя и влага, одухотворени с дъха на Твореца, въздух и изпечени в огнището, огън, са били идеалният носител на божествената творческа сила. Нека да си спомним евангелския епизод, в който самият Христос сътворява зрение на слепородения просек, използвайки същия дълбоко символичен творчески акт. И като рече това, Исус плюна на земята, направи кал с плюнката и намаза скалта очите му. И рече му «Иди, умий се в капалнята силуам», което значи «пратен», и тъй той отиде е Оми се и дойде прогледал. С.В.Ф. Йоан 9, 6 7 Следователно керамичният кивот на Орфеевия завет е изработен точно според най-древните жречески предписания, запазени в традициите на траките от незапомнени времена. Същото се отнася и за първата плоча на Орфеевия завет. Начинът на тяхната уникална изработка е най-добрата гаранция за тяхната извечна свещеност и всеприсъстваща сила. И така пред нас е 7000 годишен артефакт, който е първият намерен в света кивот, ковчег, на завета. Но той не е Моисеевият от времето на излизането на евреите от Египет в около 1200 година. Перена ера, според библейската традиция. Това е Орфеевия кивот на Орфеевия завет с Бога от едно много по-древно време от това на Моисей. И това не е заветът на Бога с евреите – но заветът на Бога с нашите деди, траките. Това е съдбовно разкритие от такъв важен исторически, научен и религиозен характер, че надхвърля с ценностния си смисъл не само националните рамки на България, в територията на която находката е намерена, но също и рамките на европейския континент, защото съществуванието му е единствено по рода си, и безпредседентно позначение за развитието на цялата наша световна антропоморфна цивилизация. Сред артефактите от градешница, обаче, има поне около 20 блестящи образци, които допълнително хвърлят светлина върху храмовото служение при древните траки и тяхното мистериално обредно преживяване на заветните таинства, квинтесенцията, на които разбира се, са кивотът и плочата на Орфеевия завет. И както вече знаем от всичко казано до сега, заветът предписвал богопоклонение и признаването на върховенството на единия Бог, както в сърцето на индивида, така и в храмовото служение, в общността. Богопоклонението в сърцето предполагало духовни приноси, жертвоприношения. А богопоклонението в общността, от своя страна, изисквало материални приноси, жертвоприношения. Тези духовни и материални приноси били неотменими в заветните отношения, подобно на договореностите, коя страна дава какво, които фигурират във всеки контракт, договор или пакт при междучовешките отношения и сделки. Освен това, даването на приноси пред божеството имало специално допълнително значение за поклонника. То било израз на признаването на върховенството на Бога от вярващия, и разбирането, че Върховният Творец е и собственик, притежател на всичко, както на духовното, така и на материалното. В този смисъл, даването на приноси пред Бога било акт на благодарност за всичките добри неща, които Бог е сътворил за всички хора, и в частност за тези блага, с които е благословил индивидуалния поклонник. Именно за това в очите на древните ни предци, е било съвсем естествено да върнат с благодарност на Бога чрез своите приноси от всички първи плодове на всяка реколта печалба и имущество, с които Той като върховен собственик и дарител ги е благословил. Тук е важна също и концепцията, че даряването на щедри приноси пред Божеството са били считани и за свидетелство, че поклонникът е достоен и управлява отговорно, а не себично. Употребата на всичко поверено от Бог в ръката му, и за това може да очаква да бъде одобрен от него и поставен да има власт над още по-големи придобивки и управление сред народа, когато спазва точно всички предписания на завета. Следният пиктографски надпис от дъно на Глинен съд при култура градешница още веднъж потвърждава изключителното значение, което нашите предци са отдавали на мистериалното ултарно религиозно поклонение на божеството, при което се принасят най- Различни духовни приноси, за които споменахме вече във връзка с храма на сърцето, и материални приноси, както са описани в амулета от Тартария и в представения по-долу артефакт от градешница. Фигура А15. Фигура Б15. Фотография на тракийски артефакт 15. Компютърно обработена фотография на тракийски артефакт 15. Фигура В15. Фигура Г15. Схематична рисунка на тракийски артефакт 15, стилизиран иероглифен препис на тракийски артефакт 15, ранно-тракийски стил на иероглифния запис, късно-египетски стил на иероглифния запис. Както в оригиналния тракийски пиктограм, така и в по-късния му египетски иероглифен еквивалент, е видно, че става въпрос за приноси, жертвоприношения на божеството, които са безкръвни. Няма и следа в описанието от пиктограми за никакви кървави жертвоприношения на овци, кози, тълци, да не говорим за човешки жертви. Както враговете на траките винаги са се опитвали да втълпят. Напротив, за разлика от много други народи, известни от собствените им религиозни текстове, а не от лъжесвидетелства на враговете им. Като принасящи кървави жертви, при нашите високо цивилизовани предци, траките, такива не са описани. Описани са ултари с приноси от плодовете на земята. Храни, питиета, реколта, едва забележимо на горния пиктограм на фик А15 и Б15. Под ултара се виждат и цветя, и скъпоценни съдове, направени от минералните плодове на земята. Като мед, злато и сребро, тогавашните еквиваленти на парите, кръвта на козли и юнци тук е напълно заместена с кръвта на лозата, която е виното в свещения тракийски ритуал. В следния артефакт от култура градешница ясно личи пиктограмата за лозница, която е досущ като хилядолетия по-късния и древноегипетски иероглифен вариант – фигура А16 фигура. Б16 – фотография на тракийски артефакт, 16 компютърно обработена фотография на тракийски артефакт, 16 фигура. В-16 фигура. Г-16. Схематична рисунка на тракийски артефакт 16. Стилизиран иероглифен препис на тракийски артефакт 16. Рано-тракийски стил на иероглифния запис. Късно-египетски стил на иероглифния запис. Произношението на думата. Алоли. Звезда издава общ происход с българския еквивалент на думата. Лоза. 1. Думата за старо отлежало. Вино от своя страна се произнася ирп звезда, от която при прибавяне на определителния член за мъжки род, п се получава думата пирп виното, откъдето най-вероятно произхожда и българската дума пир, пиршество. Култивирането на питомната лоза и използването на осветеното вино в древните мистериално посветителски храмови и всенародните дионисиеви тържества е типично за траките и е записано от многобройни летописци от времето на класическия елински период. В ранната християнска традиция, кръвта на лозата става символ, идентичен с кръвта на Христос и неговата изкупителна жертва на кръста, който символ е засвидетелствуван особено силно в заветните думи на самия Христос към неговите последователи. Аз съм истинската лоза и отец ми е земеделецът. Всяка пръчка в мене, която не дава плод, той е отрязва и всяка, която дава плод. Очиства и я за да дава повече плод. Вие сте вече чисти чрез учението, което ви говорих. Пребъдвайте в мене и аз във вас. Както пръчката не може да дава плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдвате в мене. Аз съм лозата, вие сте пръчките. Севе Евангелие от Севе Йоан, Гел. 15.1.5. Цитираният по-горе евангелски текст за пореден път иллюстрира интимната връзка между ранната християнска традиция и древната орфическа традиция, такава каквато е практикувана в древна Тракия. Затова никак не е за очудване фактът, че от самото начало християнството се приема от населението в тракийските земи с охота непринудено и без каквато и да е съпротива, тъй като в Исус Христос то лесно разпознава своя древен монотеистичен бог – Дион. Исус Дионисус такъв какъвто го изповядва най-древната религия на Тракия. Не случайно и в своята монография «Древна Тракия» мълчанието проговаря доцент Валерия Фол от Института по тракология към Българска академия на науките, пише следното, християнството намира благоприятна среда от траките, защото техният стар устенорфизъм клони неудържимо към еднобожието, персонифицирано в сина на великата богиня майка. Езическият монотеизъм е дори аргументирано обоснован от някои неоплатонически писатели до шест въз примера на този син Бог, който, както те смятат, е едно същен и единен, защото с двата си образа на Аполлон и на Дионис обхваща цялостния космос. Изображения от ранната императорска епоха представят Орфей не само в познатата християнска метаморфоза на божи пастир, изравнена от литератори, ваятели и художници, е тези на Авраам и на Моисей, но и на кръста. Распнатият Орпхиос бъцхицос, в позата на страдащия Христос, е най-плътното сближаване на орфическата вяра с ранното християнство. Това сближаване изглежда е наченото по времето на Севе. Апостол Павел, когато той проповядва по егейското крайбрежие в Солон и Филипи, при дене е кавала, а неговите поучения проникват в Тракия на Север още през първите години на историята и като римска провинция. Валерия Фол, древна тракия. Мълчанието проговаря. Страница 27 Национален комитет Европалия България 2002 София 2003 В заключение, всички данни от направеното до тук лингвистично изследване доказват посредством изворите за траките от самите траки, че те вече са присъствували по нашите земи на Балканите в петото хилядолетие ПРН ера и са имали своя. Свещена територия с организирани градове, поселения и всичките типични за тях и специфично тракийски, земеделски, религиозни, ритуално-посветителни, законови, договорно-заветни и други социални практики, както и уникалната способност да ги регистрират, използвайки писмени знаци, над 2000-летия преди който и да е друг народ да е можел да прави това в историята на цялото човечество. Звезда е ламбда О, ламбда Е – лоза, икси е А – младо вино, сок от лозата – имат общ корен, страница 103, траките и техният език. 1977. Значителен брой от тракийските думи, изследвани от професор Владимир Георгиев, в гореспоменатата му публикацията са идентични или сродни по произношение със своите аналози в бухарския, северноегипетски коптски диалект. Звезда в бухарския, северноегипетски коптски диалект. Глава 8. Концепции на древните траки за човешката природа стъмната и страна и пътя за трансформацията й в божествена природа, след всичко прочетено до тук в тази книга, е неизбежно да не се запитаме следния въпрос. Кое е карало нашите древни предци да отдават толкова старание, време, сили и средства да строят храмове, да извършват сложни ритуали и да жертват скъпи приноси, да влизат в заветни договори с невидимото божество и да се обвързват е всичките договорени задължения, изисквания и предписания в тях за праведност, благочестие и богопоклонение. Каква би могла да бъде целта на едно такова религиозно посвещение и себеотдаване в служение на Бога, с цената на неимоверни разходи и усилия. Отговорът на този въпрос ще си остане вероятно вечна непробиваема енигма за някои наши съвременници. Но всъщност той е изключително прозрачен и нетруден за дефиниране, защото целта на всичките тези практики на древните траки е била същата, каквато си остава, и е целга на религията въобще а именно трансформацията на човешката природа. За каква трансформация може да става дума? ще попитат някои. Древните ни предци не са се поколебали да дадат точен и дефинитивен отговор по този въпрос. Тъмната страна която съществува в природата на всеки един от нас и ни свързва с нисшия, временен, свят, може и трябва да бъде трансформирана и превърната в своята божествена противоположност, която ни свързва с висшия, вечен, свят. Човек за човека е вълк, казва стара българска поговорка от епохата на турското робство. Човек за човека е пастир и брат, казва друга българска поговорка, изречена нявга от християнски монах Мадрец. Но как биха могли и двете толкова противоположни поговорки да съдържат истината за съществото човек? Отговорът е пределно ясен. Те съдържат истината за две различни реалности на битието на съществото човек едната преди, а другата след. Трансформацията. А ето точно как е видяна тази трансформация през погледа на тракийския писар Мадрец в следния пиктограм върху артефакт от градешница от преди цели 7000 години. – фигура, а 17 – фигура. Б-17 – фотография на тракийски артефакт, 17 – компютърно обработена фотография на тракийски артефакт, 17 – фигура. В-17 фигура. Г-17 – схематична рисунка на тракийски артефакт, 17 – стилизиран иероглифен препис на тракийски артефакт, 17 – ранно тракийски стил на иероглифния запис, късно египетски стил на иероглифния запис. Той представлява комбинация от следните няколко иероглифа. Едно – ААА, означаващ велик, силен, могъщ, понякога изписван и из с иероглифа, едно от значенията на който е и оръжие, или и воюващ. Две пиктограмът, който е уникален и е нарочен хибрид – за да може да представлява всеки от двата следващи иероглифа. А затваряща скоба ЛОНЖ, означаващ «вълк» и Б затваряща скоба СЕВ, означаващ «куче-пазач» и КУЧЕ-ПАСТИР, понякога изписван из иероглифа СЕВ, означаващ «просто пазач» или «пастир» и ТРИ-иероглифът ХИК, означаващ «пастир-жрец» или «цар-жрец». НБ Забележете факта, че ако към думата СЕВ, означаващ «куче-пазач», и куче пастир се прибави определителният член за мъжки род. П. Пи се получава прочитът ПСЕВ, откъдето и произлиза вероятно думата псе, пес, съзначението значението куче. В съвременния български язик, като за отбелязване е придобиването на отрицателен оттенък, и загубване значението на пастирската роля при думата. Ако обаче към пес се прибави думата тер, със значение всички, цялото стадо, се получава интересната комбинация Пестер със значение Пастир, Пазач на всички. И оттам вероятно произлиза и българската дума Пастир която запазва идентичното си и положително значение и до днес цели 7000 години по-късно. Като имаме предвид описаните по-горе иероглифи, Цялата фраза, гравирана върху нашия артефакт, може да бъде представена и последния начин, където текстът трябва да се чете от ляво надясно, според правилата за четене в Древен Египет, тъй като лицата на иероглифите сочат наляво, и преводът има следното или близко до него значение. Чрез трансформация на своята природа, великият, кръвожаден, вълк е станал куче-пастир, значи кучето или вълкът. Снрав на Велик Воин се е превърнало в куче с нрав на Велик Пастир или с други думи, противно на поговорката. Вълкът козината си мени. Ала нрава си, не. Тук влиза в сила нещо много по-различно, което на практика казва следното: Велик е само този вълк, който е станал куче пастир, или пак с други думи. Кучето с вълчи нрав може и трябва да стане куче с пастирски нрав или. Са отнесено към човешката природа, преводът би бил следният. Човешката природа може да бъде трансформирана. От тази на вълк войн, в тази на пастир цар, това според траките е единственото разрешение на основния проблем в света, който постулира, че човек за човека е вълк. Тракийските жреци, обаче, ни завещават, че това може да се промени, когато природата на вълка в човека се промени и това става само когато човек за човека стане пастир. С други думи, пиктограмата гравирана върху горния артефакт от градешница ни посочва аксиома с непреходно вечно значение, която учи следното. Тъмната страна на човешката природа може да бъде променена чрез трансформацията на тази човешка природа. Потенциалът за това съществува и възможността това да стане е на лице. Всичко това звучи много хубаво. Ще възразят някои. Но точно как би могла да стане една такава коренна трансформация в човешкото естество, която потенциално да промени не само отделния индивид, но и цялото общество. Древните тракийски посветени мъдреци са знаели отговора на този въпрос и са го завещали на потомците в една друга заветна плочка, намерена в тези земи плочката, печат от Караново, която вече беше подробно анализирана в книга 1 на тракийското писмо, декодирано. Тук ще направим отново кратък преглед на наученото от нея. Сакралната плочка от Караново. Новозагорско, звезда, от епохата на Енеолита, датирана на около 6000 години, или четвърто хилядолетие на ера, пиктографските знаци и тук са сравнително ясно отчетливи на плочицата, фигура А, и могат да се представят в компютърно обработен вариант и схематично по начина показан на съответно на фигура. Б и фигура В. Забележете, че знаците под хоризонталната линия тук са инверсирани. Тоест, е главата надолу и плочицата трябва да се завърти диаметрално противоположно на 180 градуса, за да може и вторият ред да се прочете. И тук, както при оброчната плочица от градешница е възможно някои допълнителни знаци да са достигнали до нас изличени, или да не се открояват добре на находката, поради което да не са взети в предвид при този изследователски прочит компютърно обработените и схематично представените пиктографски знаци от фигура Б и фигура В биха изглеждали като иероглифния надпис на фигура. Г, когато се напишат с по-късния и по-стилизиран пиктографски скрипт, който е известен от пирамидните текстове на Древен Египет, тук изразен е компютърния му калиграфски вариант. Вторият диаметрално противоположен ред под хоризонталната линия на плочицата е преписан тук, в коригиран, необърнат вид за по-лесен прочит. Става очевидно, че текстът представен на фигура. Б фигура. Фи фигура. Г е един и същ текст. Едно към едно. И двата калиграфски стила, ранно тракийският и късно египетският, изразяват един и същ идентичен пиктографски скрипт, достигнал до нас във вида си показан на фигура А. Изводът и тук Както при предния случай е ясен. Едно писмото, използвано върху плочицата, намерена в земята ни Древна Тракия, и това, използвано върху подобни плочици и в пирамидните текстове на Древен Египет, е едно и също писмо. Две намерената тракийска плочица от Караново предхожда по давност подобни плочици, намерени в Египет поне с едно хилядолетие. От това следва, че скриптът на писмото им е възникнал първо в Тракия и е пренесен и разпространен по-късно в Египет. Три скриптът в Тракия вероятно е останал с ограничено ползване, само като таен свещен език за посветение елит, защото не са намерени до сега данни за масова всестранна употреба и стилизация от рода на тези, които настъпват по-късно в древен Египет. Фигура А фигура Б. Фотография на сакралната плочица, компютърно обработена фотография на плочицата. Прочит на първия ред. Фигура. Фигура. Г. Схематична рисунка на сакралната плочица, стилизиран иероглифен препис на сакралната плочица, рано тракийски стил на иероглифния запис, късно египетски стил на иероглифния запис. Фигура. А фигура. Б. Фотография на сакралната плочица, компютърно обработена фотография на плочицата. Плочката е обърната за. Прочит на втория ред. Фигура. Фигура. Г. Схематична рисунка на Сакралната плочица, стилизиран иероглифен препис на Сакралната плочица, ранно-тракийски стил на иероглифния запис, късно-египетски стил на иероглифния запис. Текстът на Сакралната плочица от Караново може да се чете в посока от дясно наляво или от ляво надясно, защото пиктограмите са разположени симетрично около централна ос и преводът му, ако следваме известните преводни правила за пиктографското писмо, употребявано в Египет, е със следното или близко на него смислово съдържание, ред по ред както следва. Земният, долният, човешки свят е отделен чрез гроба и пазача на Възкресението между живите и мъртвите, от огнения, горния, божествен свят. Или, чрез смъртта и Възкресението, земният човек става небесен божествен човек. В долния свят царува лъжата, неправдата, а в горния царува истината, правдата. Или посветеният е сменил короната си от долния свят с корона от горния свят и е преминал от лъжата, неправдата, в истината, правдата, чийто висок жречески жезъл Тирс е в ръката му. NB. Забележете, че поради нашето коригиране, обръщане на долния ред на скрипта, се загубва създаденото нарочно от автора на плочицата огледално разположение на неправдата, лъжата, точно подземния свят, и на правдата, истината, точно под горния свят, което е било и причина за диаметрално противоположното изрисуване на образите в оригинала. Ако трябва да представим горния изкъс на плочицата на по-съвременен език, както бихме се изразили днес ние, преводът би бил по-близък до следния. Едно който е преминал през мистерията на смъртта и възкресението, той е новороден и с ново божествено естество. Две той е оставил лъжата и е познал истината и царува с короната и жезала на правдата в този свят и в отвъдния. Нека сега внимателно да разгледаме иероглифа Е-14, който някои могат прибързано да решат, че представлява египетския бог Анубис. Това обаче, не е богата Нубис от египетския пантеон, е 16, чийто култ е цели хилядолетия по-късен. Иероглифът е 14 е различен даже в древноегипетския си вариант и означава и означава куче-пастир с фонетична звукова стойност сев, която е не случайно идентична с тази на иероглифа, означаващ пазач между области и пастир. Тъй като в нашия конкретен случай, в първия пиктографски ред на плочката, се пояснява, че областите са именно светът на живите и светът на възкръсналите отвъд, съответно и преводът е пазачът на възкресението между живите и мъртвите. При по-нататъшен анализ, нещата стават още по-интересни, защото мотивът за царуването – властта над горния и долния светове и короните на горния и долния свят – са широко застъпени в много египетски текстове от Старото египетско царство на Сетне. Там обаче те са приели по-късния типично египетски вариант, като такива на Горния и Долен Египет, които имат конкретно въплъщение в териториалното разделение на Египет на две географски и политически зони – Горен Египет, по високо разположеният Южен Египет с горното течение на Ра, Нил и Долен Египет, долината по долното течение и около Делтата на Ра, Нил на север. Така царят на Обединение Египет, Горен и Долен, носел титлата Господар на двете земи и съответствуващата на Сана му двойна корона на Египет. Точно такава сцена е представена и в храма на Хорус, Фетфу, на която е изобразено короноването на фараон Толомей VI римско с двойната корона, която му връчват персонификациите на Долен и Горен Египет, както е показано и в иероглифния препис на основната сцена тук. За разлика от тази египетска концепция, обаче, където на фараона автоматично се полагат по право двете корони на цар и първожрец от тракийската плочица от с. Караново, става ясно, че концепцията в Тракия е доста по-различна. Тук се казва, че короната на горния свят може да се постигне само след преживяването на така наречения смърт и възкресение, чрез което посветеният става първо с ново божествено естество. И когато това новорождение посредством мистерията на посвещението на смърта и Възкресението стане факт, тогава настъпва такова озарение и познаване на истината, което дава способност на вече посветения цар да владее чрез Жезела и короната на горния свят този начин на спечелване на жреческата власт, само по заслуги от удостоение от Божеството да преживее акта на мистерията по смъртта и възкресението, е толкова типичен точно и само за тракия и тракийския орфизъм. Както е известно учението на посветените в по-късните времена, че може справо да се дефинира като първично тракийско явление – теофания на Божеството. Като такова го окачествява и професор Александър Фол в книгата си Орбхица Магица. Тракийският цар Орфик се изправя пред мистериално посветителна постройка, каквато е така наречения храм Прис – Старосел Хисарско. Там той узнава вижданото и се превръща в знаещ, който има правото да закълне прорицателя на Логоса. Клетвата представлява доктриналната смърт – ново раждане на царя, който започва да създава новия цикъл на Орфическия 10-степенен космос социум. Александър Фол – Орбхица магица – Първо римско – страница 25, издателство СВ, Климент Охридски 2004. С пълно право, именно този начин на контакт с Бога, по който специфично траките правят това професор. Фол нарича по тракийски начин, по подробно в ГЛ, по тракийски начин в книгата му Тракийския Дионис, Назоваване и вяра, нов български университет 2002. Нека сега отново се върнем към нашия ключов пиктограм на трансформацията от вълк в пастир, намерен при градешница. От него стана ясно, че тъмната страна в човешката природа може да бъде променена и ние запитахме въпроса – точно по какъв начин може да се постигне такава трансформация? В по-горе разгледания артефакт – плочата, печат, от Караново ние намерихме отговора, формулиран последния начин – Посредством инициацията, посвещението, в мистерията на смъртта и възкресението, човек може да преживее ново раждане, пълна трансформация. И новородената му природа ще бъде с божествено естество. Така той ще познае истината и ще царува с правда и истина в този, временен свят и в отвъдния, вечен свят. За пръв път в исторически запис се споменава за промяна на естеството на индивида от човешко в божествено, чрез акта на мистериално посвещение – ново раждане, което е основна тема в по-късните орфически традиции и основен сайн нон елемент в християнската вяра. Ако не се родите изново отгоре, от дух и истина, не можете да видите Божието царство, казва историческият въплатен Христос 4000 години по-късно на един от последователите си, почетен член на юдейския синедрион Никодим. Тази парадигма се повтаря отново в учението на апостол Павел, който говори за новото създание, новата природа на Божествения човек, роден чрез мистерията на Христовото възкресение и възнесение. Тук връзката с по-късните християнски и гностически традиции е толкова очебийна, че отново възниква неизбежно тезата, че такива концепции са вписани в архетипите на човешкото мислене. Горната формулировка постулира, че тъмната страна на човешката природа трябва да умре при преминаването през посвещенското тайнство на смърта и възкресението, при което ще се роди, възкреси нейната противоположност божествената природа. В човека, която ще го трансформира и превърне в познаващо истината и вечността, същество с божествен происход, и в истинен пастир за народа, сред който ще въдворява Божествената правда. Тук е отразена и основната идея, че трансформацията на индивидуално ниво неотменно ще доведе и до трансформация на нивото на цялата общност, и че всичко, което променя индивида, в крайна сметка има потенциала да промени и обществото, както и цялата нация, или цели нации. Условието на трансформацията е едно единствено Божествен происход и в истинен пастир за народа, сред който ще въдворява божествената правда. Тук е отразена и основната идея, че трансформацията на индивидуално ниво неотменно ще доведе и до трансформация на нивото на цялата общност и че всичко, което променя индивида, в крайна сметка има потенциала да промени и обществото, както и цялата нация или цели нации. Условието на трансформацията е едно единствено. Само ако бъде преживяна свещенната мистерия, таинството, на смъртта и възкресението. И тъй като е в природата на всеки човек е да иска да живее вечно и да управлява, мнозина биха сухота се е завтекли, веднага да преживяват всякакви мистерии, с цел да нопък да прихванат нещо от постулираната по-горе трансформация на своето битие. Но ови нещата не стоят така лесно и просто. Нали именно за това се нарича и свещена мистерия, тайнство. А това означава, че тя може да се случи, да се преживее само на едно много свещено място. Или с други думи, мястото за посвещение в тайните е свещеният храм. А в свещените тайни, тайнства, могат да бъдат посветени само тези, които са свещен народ. Принадлежащи към свещения народ са всички, които спазват Свещения завет. Записан на плочите на Завета, съхранявани в кивота на завета между Бога и свещения народ на Тракия. Сме ли ти и аз наистина, и днес между този свещен народ, който пази завета на отците си? Ако сме, тогава ние ще преживеем наистина свещената мистерия, таинство, на смъртта и възкресението, и ще бъдем трансформирани според всичките Божии обещания на завета. Тогава и само тогава ще настъпи и жадуваното обновление на цялата ни нация която ще може от своя страна да изпълни и своята свещена мисия в света. Глава 9. Кивотът и трите плочи на Орфеевия, Орфическия, Завет. Какви са възможните изводи, които могат да се направят от всичко казано до тук? Ние сме пред най-голямото откритие. Възвръщането на кивота и плочите на Орфеевия, Орфическия, Завет. Възоснова на всичките разчетени текстове и фрази и думи – Написани на древното тракийско писмо върху артефактите от Градешница, Тартария и Караново, които бяха подробно анализирани в книга Първо римско и книга Второ римско на тракийското писмо декодирано, ние достигаме до първото и най-важно заключение, че всички те са взаимно свързани в едно единно цяло. Това, което е записано в заветния текст върху оброчната плоча от Градешница, се потвърждава и допълва от заветния текст върху амулета от Тартария. И е обосновано и доразвито в практически план в сакралната плоча, печат от Караново. Интимната взаимовръзка между тези три сакрални текста се вижда най-напред и по първо място в общата тракийска тема и тракийския иероглиф, означаващ тракия и тракийски, гравиран както върху оброчната заветна, плоча от градешница, така и върху амулетната заветна, плоча от Тартария и на второ място в общата тракийска тема на тракийския орфизъм. Темата Орфей и тракийският орфизъм директно свързва кивота и заветната, оброчна плоча от градешница, върху които се намира пиктографското име на Орфей – храма, с са сакралната плоча – печат от Караново, върху която са дефинирани и изразени в детайл основните концепции в философията и практиката на тракийските орфически мистерии. На трето място, при анализа и прочита на многобройни други артефакти от енеолитна градешница, ние се убеждаваме отново и отново, че всички те представляват заедно една единна религиозна система, която е религията на древна тракия, с всичките и предписания, закони и регулации, въведени да обяснят, потвърдят и утвърдят изпълнението на завета и съответното на това храмово служение на нивото на индивида и общността тази дълбока вътрешна взаимовръзка се откроява особено красноречиво при съпоставянето на Орфеевия подпис «Пиктограм» върху артефакта на кивота, ковчега от градешница със същия подпис, намерен върху заветната, оброчна, плоча от градешница. При сравнението между пиктограмите на артефакта на отарните приноси от градешница и тези отарни приноси, предписани в заветната, амулетна, плоча от тартария. И в съотношението между пиктограмите на трансформацията от вълк в пастир върху артефакта от градешница и трансформацията на мистерията на смъртта и възкресението върху заветната плоча, печат от Караново. Нещо повече, всичките многобройни артефакти, разгледани заедно в тази книга, дават една безпредседентна, уникална и по-завършена картина за цялостната ценностна и верска система на древните траки по нашите земи. Тази тяхна ценностна система ни удивлява със своите сложни, абстрактни концепции за време и вечност, за монотеистичен бог и трансцендентно творение, направено от божественото естество, за значението на божественото слово, на познанието, мъдростта и писмеността, за съкрълността на живота на нивото на отделния индивид и това на общността. За свещени градове и свещена територия на Тракия, за потенциала за обновление и трансформация на индивида и обществото, чрез силата на заветни отношения между един свет, свещен, Бог и Неговия свет, свещен, народ и посвещението в мистерията на Божеството, при съкровеното лично преживяване и общественото храмово служение. Не на последно място. Става видно, че нашите предци са имали и ясна представа за социалните злини, предизвикани от тъмните страни в човешката природа, и са прозрели нуждата от реформиране на природата на управленческите елити от такава на господари в нова тази на отци и пастири за народа си. В заключение, можем уверено да кажем, че от направеното изследване всички данни сочат, че между ценностните и верски системи, намерили израз в заветните плочки при градешница, Тартария и Караново, съществени отлики не се наблюдават, но по-скоро едно взаимно допълващо се и преливащо единство, от което всяка от тях представлява ценна, интегрална и неделима част. В този смисъл, ние считаме, че имаме основания да говорим не за изолирани култури, дефинирани като култура градешница, култура Тартария и култура Караново, но тъкмо обратното, за една единна цялостна култура, каквато е култура Тракия или Тракия от енеолитния, халколитен период. По същия начин не би било оправдано да говорим за отделните заветни плочки – от Градешница, Тартария и Караново, като за плочи на съответни отделни завети – при Градешница, Тартария и Караново, но по-скоро и по-правилно ние трябва да ги виждаме и разпознаваме като трите заветни плочи на Орфеевия, Орфическия, Завет на Тракия. И така вследствие на декодирането и прочита на пиктографските тракийски текстове и фрази върху множество тракийски артефакти, 20 от които бяха подробно проанализирани и представени пред читателите в тази книга, проистичат следните няколко важни обобщения. Едно фенеолитна градешница в Тракия е открит Орфеевият кивот с първата плоча на Орфеевия Орфическия завет, оброчната плоча от градешница. Две фенеолитна градешница в тартария е намерена втората плоча на орфеевия, орфическия завет, амулетната плоча от тартария. Три фенеолитно караново в тракия е намерена третата плоча на орфеевия. Орфическия завет. Сакралната плоча, печат от Караново. Четири в градешница в Тракия са открити многобройни артефакти в потвърждение и разяснение на текстовете, написани върху трите плочи на завета. Но това не е Мойсеевият завет между Бога и еврейския народ, а Орфеевият завет между Бога и народа на Тракия, който е първият и най-древен завет между Бога и Неговия народ, записан в световната история пет на всичките тракийски пиктографски знаци от всичките анализирани артефакти в процеса на това научно изследване отговарят идентични или почти идентични аналози в иероглифното писмо на Древен Египет. Нещо повече – фонетичните, звукови, произношения на декодираните от текстовете думи, показаха в своето мнозинство силно демонстрирана взаимовръзка и общ происход между бухарския, коптски диалект – Говорен в района на Делтата на река Нил в Северен Египет и диалектите на съвременния български язик. Тези силни езикови влияния и общ происход не могат да бъдат обяснени по друг начин, освен чрез техния общ предшественик в лицето на древния тракийски язик и ранно тракийското пиктографско писмо, което, както сочат всички данни от изследването, е било пренесено в някакъв исторически момент в региона около Делтата на река Нил. И така е разпростряло своето влияние от Балканския полуостров към Северноафриканския континент и повлияло на египетската цивилизация и език. Стилизираният иероглифен препис на тракийските пиктографски текстове на Орфеевия, Орфическия завет е следният. Съвременният амплифициран превод на значението на тракийските текстове на Орфеевия, Орфическия завет е както следва. Едно завет на плоча едно, от градешница едно, о, триединни Боже, който обитаваш в Тракия, две свидетелствувам истинно и обричам се да ти принасям дарове, велики Божи сине, три и само теб, ще величая, о, велики Боже мой, четири ти, който си в храма си, моля, избави ме. Две заветна плочка, второ римско, от Тартария. Едно, всемогъщият Бог Отец и Господ над господарите, Две ще воюва в подкрепа на тракийските господари, три докато те са истински отци за народа си. Четири и принасят достойни материални и духовни приноси Немо. Три заветна плочка трето римско от Караново, едно. Който премине през мистерията на смърта и възкресението, той ще е новороден и ще бъде с ново божествено естество. Две той е оставил лъжата и е познал истината и ще царува с короната и жезъла на правдата, в този свят и в отвъдния, интересен факт, който веднага прави впечатление от текстовете върху трите плочи на Орфическия завет, е, че всяка от тях е директно свързана с едно от лицата на тринитарния, троичен, бог на Тракия. Първата плоча на Орфеевия завет, тази от градешница, споменава триединния бог, троицата, и Божия син, Бога син, и прави изповедта, че се покланя само на Него, който е, обитава в Орфей храма, като разчита, че Бог е крепост и защита на уповаващия в Него. Втората плоча на Орфическия завет, тази от Тартария, дефинира заветните отношения между Бог Отец, Отеца Бог и тракийския народ, представляван от тракийските благородници, господари, владетели, като на практика се заявява, че Бог ще бъде отец, закрилник за тези, които са достойни отци закрилници за неговия народ, народа на Тракия. Третата плоча на Орфическия завет, тази от Караново, не споменава нито едно от имената, лицата. На триединния Бог директно обаче описва процеса на трансформация на човешката природа в божествена посредством преживяването на ново раждане, което е пряко свързано е раждащата, животворяща, природа на божеството, която, Както вече видяхме в по-предните глави на тази книга, е представена от третото лице на триединния Бог Животворящия Божий Дух Майка, известен още като Великата Майка Бог Иня. С други думи, третата плоча на Орфическия завет не назовава директно, но предполага интимното участие на Божия раждащ Дух Великата Майка при осъществяването на истинското посвещение и новото раждане на Божествената природа уследовника както вече изтъкнахме чрез сравнителен анализ, неколкократно в книга Първо Римско и книга Второ Римско на тракийското писмо декодирано, не могат да не бъдат отбелязани очевидните аналогии и паралелни прилики между древната тракийска религия и орфическия завет от една страна и по-късната юдейска религия и Моисеевия завет, както и новозаветната християнска вяра и Христовия завет от друга страна. В този смисъл, Древната монотеистическа вяра на нашите предци, траките, може да бъде разглеждана като предвестник на юдаизма и християнството, които хилядолетия по-късно попълват Божественото откровение, започнало от най-ранната древност в лицето на праотеца на Тракия, Орфей, който е и първият основател на храмовото служение и посредникът на първия записан завет между Бога и Неговия народ в цялата човешка история. Глава 10 речник на думите от текстовете върху. Тракийските артефакти, изследвани в книгата и някои сродни с тях идеограми. R8, звезда, Бог, А40. R8, звезда, Бог, R8A, звезда, триединният Бог, Боговете, 1, О29В, звезда, Велик, G6, звезда, Бог, Син, Божий син 2, X1, U15, Звезда, Бог, Отец, M17, X1, U15, A40, Звезда, Бог, Отец, M17, X1, I9, Звезда, Отец, Баща, M17, X1, Звезда, Отец, Баща, M17. X1, звезда, отците, бащите от четирите посоки. М17, F37A, X1, звезда, отците от тракия от четирите посоки. Х1, звезда, хляб, фонетично Т. В30, звезда, господар, господ, благородник. В30, 4, F37A, звезда... Господарите на Тракия от четирите посоки. F37A, V33, V30, Звезда, всичките господари на Тракия. F37B, Звезда, Тракия, Тракийски, Трак, Гръбначен стълб. Всички иероглифи са идентифицирани с латинските си индекси по конвенционално приетата международна система на Гарднар едно в еврейската библия понятието «Бог също е в множествено число» – Елохим. Но винаги се превежда като «Бог» – единият Бог. В арабския Коран – от името на Бога също винаги се говори в множествено число «Ние вашият Бог», но се има предвид винаги единственият Бог – Богът, както се превежда думата «Аллах» от арабски. В християнството, разбира се, това се пояснява чрез доктрината за себе – троица, т.е. Бог е един, но в три лица – Отец, Син и Свети Дух. Две и до днес в българския език се е съхранил изразът «Сине мой, Соколе мой», което показва елементи на приемственост от траките в българския език. F-37I T-114 Звезда Тракия, Цер, Гръбнак на света W-17A U-126 S-15A Ол 133. Звезда – Тракия. Цер – Цар – Величество равно се рек. З2. Ол 133. Звезда – Тракия – Колоните – Атлантите – На света. Ф37 – Звезда – Тракия – Цер – Тракийски – Трак – Гръбнак – Анатомически – С-43, С-15, звезда, Тракия, Тракийски, Трак, Божествени слова, Скиптри, 3, С43 Амперсант, Н16, Звезда, Тракия, Тракийски, Земя на Божествените слова, О199, Звезда, Тракия, Тракийски, Трак, Мегалити 1, Мегалитни храмове, F46, Звезда, Обикалям, Обхождам територия звезда всички иероглифи са идентифицирани с латинските си индекси по конвенционално приетата международна система на Гарднер. Едно интересно е, че всеки класически мегалитен микрокомплекс, състоящ се от поне 3-4 вертикални колони и една хоризонтална плоча, поставена върху тях, изобразява именно иероглиф от камък, който е именно иероглифът на Тракия. Би ли могло това да означава, че този специфичен тип мегалитна култура е своеобразен подпис на поселенията на траките навсякъде из Европа, отдалечени дори толкова, колкото е Стоунхендж от Овкрит и Перперикон. Ви 5. Звезда. Основавам, създавам основите. Основа. О 49. Звезда. Град, населено място, селище. О 4. Звезда. Храм. Произнася се Орфей, Ерфей. Орфей. Собствено име. Също хъв в късния египетски. R8 амперсант О4. Звезда. Храм. Дом на Бога. Бог, който е в храма си. О1. Звезда. Дом. Произнася се Ей. Ея. Храм. Q6. Звезда. Кивот. Ковчег. Съркофаг. Свещено ковчеже. D47. Звезда. Ръка. Длан на ръка вземам. N11. Звезда. Мярка, длан на ръка, длан, педя, ви 20, звезда, мярка, дължима мярка, десета мярка, част 10, ви 20, n 11, D 47, звезда, завет, договор, пакт за приятелство в Тракия, мяра за мяра, вземане-даване, нетипичен за Египет, Е 80, Б 50, Е 436 звезда, приятелство, пакт за приятелство, приятели. А4, а 4А, звезда, прославям, славя, хваление. А 2, звезда, аз говоря, казвам, заявявам. Т 14, звезда, истинно, вярно, свидетелство. А 2, параграф Т 14, звезда, казвам истинно, свидетелствам, вярно, обещавам. О 38А, звезда, Скривалище защита. А5А Звезда Скривам се Защитен съм. А35Е Звезда Строя укрепвам Постройка стена. О14 Звезда укрепление укрепителна стена. О119 Звезда построено скривалище убежище. О14 Параграф О119 Звезда. Скрито укрепление, скривалище, крепост. Ди 38 Звезда. Давам приноси, дарявам. R2, R1, B, R1. Звезда. Олтари с различни видове приноси за Бога. N35. Звезда. На. Предлог на. Притежателно местоимение на едно. D34. Звезда. Воювам, водя битка. А 15 Звезда в предлог О30 Звезда Подпора, подкрепа, колона О30 А15 Звезда В подкрепа, в помощ Е47Д Звезда Пазител, човек Охранител Е49 Звезда Божествен пазител, ангел, божествено същество И8 Звезда Истина, правда Екс 1 Звезда. Т. Член. Представка на ставка за женски род. Та. Тя ти. 2. И. 8. Екс. 1. Звезда. Истината. Правдата. И. 17. Звезда. Лъжа. Неправда. Б. 43. Си. 210. Амперсант. М. 131. Царуващ с короната на горния свят. Си. 185. Ей. Си. 188. Звезда. Царуващ с короната на долния свят. И 14A, звезда, пазачът на Възкресението, между живите и мъртвите, куче-пастир. Н16, звезда, Земя, Земния, долния свят. R70, R14A, звезда, Смъртта, Хадес, Земята на мъртвите, гроба. R7, звезда, Огън, Отвъдния, Горния свят. V28BN5 V28B. Звезда, вечност, космическа извън времето. A73 C11. Звезда, вечност, човешка, милион години. Та, звезда, вечност, земна, безброй години. Звезда всички иероглифи са идентифицирани с латинските си индекси по конвенционално приетата международна система на Гарднер. Едно интересно е, че в съвременния български язик се е запазила фонетично стоиността на предлога «на» и притежателното местоимение «на», така както е изобразена на древните тракийски плочици, което е различно при другите езици. Две определителният член за женски род. Та в българския език има видимо повлияване от древната реч на траките. Т-21 – звезда, един, единия, единство, единия бог. Д-21 Звезда, уста, слово, реч, врата. О1. Звезда, дом, произнася се Ей, Ея, храм. D21, N35. Би 5 Звезда, суча, кърмя, кърмачка, майка кърмачка. D21, N35. Ей, – Звезда, име, наименование. Същност, А1, D52. X1, звезда, мисля, мисъл, концепция. D52, X1, звезда, оплождам, правя да зачене, потомство. И 17 звезда, вълк, диво куче. И 14 ей, звезда, куче, куче, пастир, пазач, между световете, е с 38 обратна черта, звезда, пастир, пастир, жрец, цар, жрец, пророк. Заключение. Траките, мигранти или колонизатори, пиктограмите върху множеството дъна на съдове, плочки и фрагменти от плочици от находките от Енеолита, Халколита, около 5000, Пере на Ера, намерени в См. Градешница, Врачанско, са едно безспорно доказателство, че именно тук възниква най-напред древната египетска иероглифна писменост, в своя най-стар познат специфичен раннотракийски калиграфски стил който присъства буквално навсякъде в чист вид във всичките намерени тук писмени паметници. С други думи, до сега в тези находки не са разкрити някакви други пиктографски знаци, които да не се срещат в иероглифните писмени източници, намерени хилядолетия по-късно в Египет, но напротив. Всеки един от ранно тракийските писмени знаци, намерени в градешница, има своя късно египетски вариант в пирамидните, саркофазни или папирусни текстове на Египет, което има сила на безспорно доказателство, че ранно тракийският и късно египетският пиктографски скриптове представляват две калиграфски разновидности или два изографични стила на една и съща писменост. Тази на древното иероглифно писмо, което е широко известно на всички в по късния си красиво стилизиран вид от надписите на пирамидната епоха в Египет. Цялата трудност в интерпретирането на данните идва от това, че писмеността на траките, такава каквато я намираме при находките от градешница, Караново и Тартария, и обхващаща целия период между 5-то и 4-то хилядолетие перена ера, отразява по-архаичен калиграфски стил на иероглифното писмо от този, който е в най-старите надписи на Древен Египет от 3 тото хилядолетие перена ера. Но също някои от концепциите, в горе посочените писмени паметници в Тракия, се срещат в Египет дори още по-късно чак към 2500 на година. Перена ера. С една дума, макар че в Египет, 3000 при ера, се появява тракийската писменост 2000 години по-късно, отколкото в Тракия 5000. Перена ера. Тя все още не отразява сложните идейни концепции, които са били изписвани с нея в древна Тракия. Как е възможно това? ако писмеността е внесена от Тракия в Египет по пътя на диаспората и миграцията на древните народи, би трябвало в Египет 2000 години по-късно тракийската писменост да навлезе в още по-завършен и развит вид, отколкото е в 5000, пере на ера в Тракия. Защо се наблюдава тъкмо обратното? Защо в Египет не се пренасят заедно с тракийските иероглифни знаци и завършените за времето тракийски писмени и идейни концепции? а чак столетия по-късно се наблюдава тяхното навлизане в Египет, има един единствен възможен начин за обяснението на този привиден анахронизъм. При въвеждането на тракийското писмо в Египет и той отхвърля напълно тезата за мигрирането или диаспората на тракийски племена в територията му през този исторически период, защото ако племе или племена се бяха преселили от Тракия в Египет, те щяха да пренесат със себе си цялата си писменост, Наука и религия изведнъж или в рамките на кратък исторически период от няколко десетилетия. Това обаче не се случва и затова ние не виждаме пренасенето на цялата тракийска писменост. Наука и култура в Египет в началото на третото хилядолетие. Както едно такова предположимо преселение на траки в този район би причинило. Очевидно се е случило нещо доста по-различно тъй като внасенето на тракийската писменост и култура в Древния Египет става много по-бавно и постепенно, в рамките на няколко столетия и в резултат на този бавен процес. Развити тракийски концепции са отразени в писмените паметници на Египет чак в около 2500-2000 година. Перена ера т.е. вече няколко столетия след първите привнесени влияния на писменост и култура от Тракия. Такъв по-бавен и по-постепен процес на внос на писменост, наука и култура е характерен не за преселвания или изселвания на големи групи от хора в древността, но по-скоро за процеса на колонизация, при който по-слабо развити народи биват завладявани и колонизирани от по-силно развити и организирани общности, които цивилизоват своите колонии за дълги периоди от време, по нарочно планиран начин, който ги задържа винаги една крачка назад от развитието на своите собствени елити, за да могат тези елити да поддържат дълго време пълен военно-политически контрол и културно и социално превъзходство над своите колонии. Подобен процес може да бъде анализиран и при колонизирането на териториите на Южна Америка от испанците. И португалците в по-модерно време, където колониите догонват в културно и научно отношение колонизиращите ги империи едва столетия по-късно. Следователно, това, че тракийска династия дава начало на държавата на фараоните в началото на третото хилядолетие, Перена ера в Египет, съвсем не означава, че египтяните са по происход тракийци, нито че са потомци на преселено тракийско племе в Египет, нито пък, че поради войни или други неблагоприятни условия, някоя цяла общност от древни обитатели на Тракия и Балканите е мигрирала по посока на Египет и се е заселила там и е претопила или се е смесила с местното население. Ако беше така, тя щеше да пренесе и цялата си култура и писменост в този район от самото начало на третото хилядолетие перена ера. Това обаче явно не се е случило, защото и всички писмени и културни паметници в Египет от този период противоречат на това. Твърде вероятно е обаче процес на колонизация на района около Делтата на Р. Нил да е бил започнат от някои от по-организираните и по-силни във военно отношение общности на траките по това време, особено имайки предвид, че те са били известни от най-дълбока древност като таласократи, т.е. като господари на моретата слава която си запазват още цяло хилядолетие, дори след като древните гърци се появяват на Балканите в един по-късен исторически период. Тази колонизация на Долния Египет, около Делтата на Ра, Нил, от тракийските династии, обаче, явно не е краткотрайна, но се задълбочава и разширява, като обхваща все по-големи територии на Египет, като продължава поне още няколко столетия и не престава, докато връзките с колонията стават толкова силни и близки, че очевидно част от тракийския жречески елит и неговото обкръжение се заселват за постоянно в колонията, където явно намират отлични условия за развитието на своята религия, наука, култура и писменост допълния им достигнат вече в тракия вариант. За това свидетелствуват множество писмени паметници от този период 2500-2000 година. Переена ера в Египет в чиито надписи вече са застъпени по-сложните тракийски концепции, както са намерени при Градешница, Караново и Тартария хилядолетия по-рано в тайното писмо на посветение Елит. С други думи, от известен период нататък по всичко личи, че нивата на религиозно, научно, културно и писмено развитие на Тракия и Египет постепенно се изравняват и това може да се тълкува и като свидетелство, че в периода 2500-2000 година перена ера миграционни процеси на преселение от елитите на Тракия към колониите си в Северен Египет и нагоре по течението на Ра. Нил не са вече изключително явление, но вероятно целенасочен процес, при който скоро развитието в колонията Египет процъфтява в степен дори по-голяма от тази на общността в Тракия, дала началото и столетия преди това. Подобен разцвет и надминаване в развитието на старата колонизаторска държава, при постепенно мигриране на части от нейния елит и установяване на независима власт и управление в вече развитата колония, е наблюдавано многократно в по-късната история. Тук като типичен пример може да ни послужи Византия, която се превръща в нов, независимо от Рим, център на политическа сила и културно развитие, при което столицата и Византион става новия Рим за похристиянчените римски императори. Които установяват тук вече за постоянно своите династии. В процеса те се самоопределят вече като византийски династии на една нова империя, която се отделя в един нов исторически момент на зрялост и културен разцвет, напълно от прародителката си. Империята на Рим, която по това време е в процес на всеобща стагнация и застой. Има голяма вероятност подобни или дори идентични явления да са изиграли своята роля. И в отношенията между Древна Тракия и Древен Египет. Едно е явно обаче, и това е фактът, че след около второто хилядолетие, Перена ера, Египет отдавна вече е относително самостоятелна империя, управлявана за дълги периоди от време от свои местни династии и поела свой собствен път на политическо и културно развитие и влияние в тогавашния свят, което вече е много различно от това, наблюдавано в земите на Траките на Балканите и в Мала Азия. В Египет също настъпва ново явление, много по-демократичната широка употреба на писмеността и религията внесени от Тракия, но вече асимилирани на египетска почва и придобили специфично египетски стил и разновидност. Това особено въжи за иероглифното писмо, което в Египет намира много по-демократично и широко разпространение и употреба, докато в Тракия си остава тайно писмо, което е ограничено достояние на един сравнително малък жречески и династичен посветен елит. С други думи, културата в Тракия не стига до народа по начина по който това става в Египет, независимо, че и Египет си остава едно крайно недемократично и елитарно общество. В Египет обаче това, че писмеността е внесена от колонизатори, я прави вече по-профанна и затова не толкова сакрална и тайна, каквато тя си остава завинаги в Тракия, където се вярва че е дадена на посветените директно от Бога и е за това божествен език, достоен само за божествена, а не за ежедневна, профанна употреба. Така че в Египет, ако и да остават писаните легенди за божествеността на иероглифното писмо, сътворено от самия тот, равно Бога Слово, те имат много повече характер на културен и религиозен епос, отколкото на пълно табу, върху употребата на буквите от всеки друг – с изключение на върховния елит на жреческо-династичната каста. Значи, в Египет до писмото вече има достъп един много по-широк кръг от хора, като писарите и преписвачите, счетоводителите и регионалните свещеници и управници. С една дума, в Египет настъпва известна демократизация в употребата на тайните писмени знаци, иероглифите, каквато не се наблюдава никога и никъде в Тракия защото именно в Тракия писмото си остава запазено само за най-най-посветените кръгове на жреческо-династичния елит, които очевидно там си запазват за винаги статута на хора богове, защото са родени отново в божествено естество, чрез мистерията на смъртта и възкресението, такава каквато се съхранява в орфическите тайни традиции само в Тракия и сред тракийците в своя чист вид. Това обаче води до дълбок духовен и културен схизис, Разкъсване, пропаст между тракийската аристокрация и нейния народ, което е вероятно и основната причина за последващия опадък на цялата тракийска цивилизация. Тъй като в Египет писмеността, религията и културата придобиват по-широк прием сред населението, той опадъкът на египетската култура започва доста по-късно от този на тракийската. Разцветът се прехвърля при тези етноси, които демократизират напълно своето управление, писменост и култура примери, о което стават древните гърци след елинизацията, последвало от войните на Александър Велики, защото очевидно създаването на възможности за по-голямо участие на по-широки слоеве от населението до писмеността и културата увеличава потенциала за многопосочно развитие и опазване на същите, дори по простата логика на масовите числа. Какво следва от всичко това? Траките са имали писменост преди египтяните и шумерите, и се оказват първият етнос, който е имал писменост в историята. Нещо повече, най-древното писмо на траките е било пиктографско-образно, а не фонетично-звуково, което означава, че всеки друг народ е можел да го приеме от тях, независимо какъв език и диалект е говорил, защото при това писмо се изписват идеите, а не произношението на думите. Това означава, че всички, които са възприели тракийското пиктографско писмо, са може ли вече чрез писане да се разбирате траките и помежду си, дори когато езиците им са били толкова различни, че не биха могли да се разбират чрез говорна реч, разговор. Следователно, първоначалното въведено от траките пиктографско писмо вероятно е служило като универсален световен език, поне за посветените елити, в онази епоха. Това означава, че най-вероятно подобни надписи на тези намерени в Тракия Биха могли да се открият и разчитат от учените в много други находки по света и това би довело до революционни промени в нашето разбиране за корените на човешката цивилизация на Земята. Друг важен момент, който не трябва да се пренебрегва, е фактът, че бидейки първият всеобщ писмен език на света, пиктографският скрипт може да се окаже и първият и най-архаичен начин на типично за човека мислене. Тоест, такъв първичен мисловен процес който и до днес работи с пълна сила в подсъзнанието на всеки човек и за това е определящ за поведението, идентитета, развитието и благоденствието на всеки един от нас. Тук именно намират приложение концепциите и развитието на трансцендентната наука, за която вече говорихме в глава 6. С една дума, откритието на тракийското писмо и декодирането му може да има много по големи рамификации и последствия, отколкото изглежда на пръв поглед използването му в негова модерна научна версия, днес, чрез методиката на трансцендентния, трансцедиращ анализ, разкрива нови неизползувани допреди възможности в сферата на лечебните и мотивационни практики, от каквито всички биха могли да се възползват за повишаване качеството на личния си живот. Но това дори е нищо в сравнение с един друг потенциален ефект, за който модерното приложение на пиктографското писмо би могло да допринесе, мълци на днес осъзнават факта, че съвременната наука е следствие на Божественото Слово, вродено в човека и неговото използване и историческото усъвършенствуване на това, ползване за променяне на околния свят на човека, според възприетите му нужди. Вариантът на Словото и неговото научно ползване обаче се е развивал в по-модерно време, предимно в посоката, която проистича от линеарните писмени кодове, като финикийския и всички подобни на него. И за това е следствие на начин на мислене, който би могъл да бъде категоризиран като линейно логично причинно следствено мислене, което е типичното за нашето линейно историческо време, с всичките рамификации на такова едно измерение на битието и съзнанието на хората и човечеството. Именно този начин на дефиниране на научните концепции и практики е довел до овладяването на природните сили и ресурси във вида, който ние днес познаваме. От пиктографския вариант на словото и характерния за него начин на мислене, обаче който може да бъде категоризиран като нелинеен, нелогичен, непричинно следствен, а по-скоро многоизмерен архетипно-паралогичен временно двупосочен и подчиняващ се на архетипно-циклично, вместо линейно-историческо време и пространство – могат да проистичат такива последствия при използването и развитието му в науката, които да открият, разработят и овладеят други природни сили и ресурси, почти недокоснати до сега, и да доведат до едно качествено ново измерение на битието и съзнанието на хората и цялото човечество. Такъв нов подход в науката, чрез освояване принципите и методите на трансцендентната наука, би могъл не само да доведе до преоткриване на онази наука на древните ни предци, която е която е отговорна за построяването на неповторимите образци на мегалитната култура и пирамидите, но в модернизиран и по-нататъчно развит вид би могла да открие хоризонти и паралелни измерения на съзнанието и битието, които да доведат до овладяване на времето и пространството в посоки и мащаби, дори не помечтавани до сега. И така. Нека никога не подценяваме възможностите на Божественото слово, благодарение на което нашата човешка, типично антропоморфна цивилизация, дължи своите битие, живот и възход. Където и да ни заведат тези наши битие, живот и възход, нека никога не забравяме, че в началото бе словото. Всичко чрез него стана. И без него не е станало нищо от това, което е станало. Севе, Еф от Йоан, едно, едно.